4. Дъждовната буря се стовари върху долината малко преди смрачаване. По това време Дасен се беше разположил в тежко старомодно кресло, рамото му беше обездвижено с стегнати превръзки, Джени беше седнала срещу него на възглавничка, а на лицето й беше изписано обвинение. Внимателният непоколебим Бурдо го беше закарал до клиниката, намираща се в близост с дома на Пиаже и го бе оставил в антисептичната атмосфера на облицованото с плочки спешно отделение. Дасен не знаеше как ще го посрещнат, но определено не очакваше онази хладна професионална отчужденост, с която Пиаже се зае да лекува рамото му. Скъсани сухожилия и леко изкълчване, беше казал Пиаже. Какво се опитвахте да направите? Самоубийство. Дасен мигна, когато започнаха да стягат превръзката около нареното място. Къде е Джени? Помага за обяда. Ще й кажем за крайно глупавата ви постъпка, като ви превържим. Пиаже закрепи края на бинта. Не ми обяснихте какво сте правил горе на покрива. Шпионирах, изръмжа Дасен. А сега продължавате ли да го правите? Пиаже прехвърли превръзката около врата му, за да обездвижи ръката. Така, това ще свърши работа временно. Не движете ръката си повече, отколкото е необходимо. Предполагам, че не е нужно да ви казвам това. Не обличайте палтото си. До къщата се стига по една закрита пътека, отвеждаща ето до онази врата. Влезте вътре, аз ще изпратя Джени да ви забавлява, докато стане вечерята. Закритата пътека беше с стъклени стени и по протежението имаше саксии с здравец. Бурята дойде, докато Дасен вървеше между саксиите и той спря за миг да погледа току-що окосената ливада, лехите с обикновени рози и снишаващото се сиво-синьо небе. Вятърът носеше дъжда по улицата оттатък розите и привеждаше клоните на наредените в линия бели брези. По край тях по тротуара вървяха забързани хора. Мокрите краища на пълтата им шибаха краката им при всеки порив на вятъра. Дасен се почувства малко разстроен и премръзнал въпреки защитата на стъклата. Какво правя тук? Попита се той. Гърлото му беше пресъхнало и преглътна. После забърза към вратата и влезе в облицованата с ламперия и обзаведена с масивна мебел всекидневна. Из стаята се носеше лекият мирис на горящи въглени. Рамото му тъпо пулсираше. Прекоси стаята, мина по край бюфета, пълен с предмети от солидно гравирано стъкло и сетне внимателно седна в едно дълбоко и меко кресло с зелена рипсена тапицерия. Липсата на движение и временното успокояване на болката го изпълни с чувство на облегчение. След това рамото му започна да пулсира отново. Затръшване на вратата. Забързани стъпки. Джени се появи от една широка арка отляво и се хвърли към него. Лицето й бе поруменяло от възбуда. Върху слепоочието й блуждаеше влажен кичур коса. Беше облечена в обикновена оранжева рокля, която беше в ярък контраст с убитите тонове в голямото помещение. Спомни си с странна отчужденост как веднъж й бе казал, че любимият му цвят е оранжевия. По един необясним начин този спомен го накара да стане предпазлив. «Джил, за Бога!» рече тя, спирайки се пред него с ръце върху бедрата. Дасен преглътна. Джени погледна разкопчаната му риза, края на бинтовете и превръзката през рамото. Изведнъж тя падна на колене, положи глава в скута му, вкопчи се в него и той я видя да плаче, безмълвни сълзи, оставящи по страните и влажни, блестящи следи. «Хей!» рече Дасен. «Джени!» Сълзите, отсъствието на гримаса върху лицето й, той се смути. Тя го изпълваше с чувство за вина, сякаш по някакъв начин я беше предал. Това усещане надделя над болката и умората. Джени взе лявата му ръка и я притисна към бузата си. «Джил», прошепна тя. «Да се оженим. Веднага». «А защо не?» Зачуди се той. Но чувството за вина остана. А също и въпросите без отговор. Беше ли Джени примкав капан, заложен за него? И би ли могла дори и да знае, ако беше така? Забоденият за кукичката червей знае ли, че е стръв за пастървата? Отляво от камарката се чу леко покашляне. Джени се отдръпна, но не пусна ръката му. Дасен вдигна глава и видя Пиаже. Той бе облякал син смокинг, с който още повече приличаше на мандарин. Голямата му глава беше наведена леко надясно, сякаш намираше нещо забавно, но тъмните му очи гледаха замислено. В трапезарията зад Пиаже горяха кехлибарени стенни свещници. Дасен видя голяма овална маса с бяла покривка, три стола и блясъка на сребро и кристал. «Джени!» рече Пиаже. Тя въздъхна, пусна ръката му, после тръгна към зеления диван и седна с свити под нея крака.
да се носети уханието на пикантно приготвено печено месо с чесън. Това го накара да почувства остър пристъп на глад. Повишената чувствителност на сетивата му откри примамващ дъх, аромат на Джаспърс. Мисля, че трябва да поговорим за вашата податливост към злополуки, каза Пиаже. Имате ли нещо против, Джилбърт? Непременно, рече Дасен. Той седна, наблюдавайки внимателно доктора. В гласа на Пиаже имаше някаква предпазливост, колебливост, която беше нещо повече от нежеланието на домакина да подеме неудобен разговор. Претърпяли сте много мъчителни злополуки? Запита Пиаже. Изричайки тези думи, той прекоси стаята и отиде до едно ватирано кожено кресло зад Джени. Когато седна, очите им се срещнаха на грамото на Джени и Дасен изведнъж заподозря, че мястото му е било внимателно подбрано. По този начин Пиаже и Джени бяха в една линия срещу него. Е, попита Пиаже. А защо да не си разменяме отговори? Отвърна Дасен на удара. Вие ми отговаряте на някой мой въпрос, а после аз на някой ваш. О! Пиаже се усмихна замислено, сякаш се беше сетил за някаква забавна случка. Погледът на Джени издаваше безпокойство. Какъв е въпросът ви? Попита Пиаже. Сделката си е сделка, отвърна Дасен. Първо, отговорът. Вие ме попитахте дали съм претърпявал много злополуки. Не, не съм, Не и преди да дойда тук. Спомням си няколко неща, веднъж паднах от ябълката, когато бях на 8 години. Така, рече Пиаже. Сега е ваш ред да питате. Джени се намръщи и погледна встрани. Изведнъж Дасен почувства гърлото си пресъхнало и установи, че гласът му издава стържещ звук. Кажете ми, докторе, как загинаха двамата агенти? Онези, които бяха тук преди мен? Джени нервно завъртя глава. Джил. В гласа й прозвуча обида. Спокойно, Джени, рече Пиаже. Върху широката плоскост на лявата му буза заигра нерв. Вие сте на грешна следа, млади момко, изръмжа той. Ние тук не сме диваци. Това не е необходимо. Ако искаме някой да си отиде, той си отива. И вие не искате аз да си отида. Джени не иска. И освен това вие ми задавате втори въпрос. Дължите ми отговор. Дасен кимна. Беше се втренчил в Пиаже, отбягвайки погледа на Джени. Обичате ли Джени? Попита Пиаже. Дасен преглътна и отмести погледа си, за да срещне умоляващите очи на Джени. Пиаже знаеше отговора на този въпрос. Защо го задаваше точно сега? Знаете, че я обичам, отвърна Дасен. Джени се усмихна, но върху клепачите й се появиха две светли сълзи. Тогава защо чакахте цяла година, за да дойдете тук и да кажете това? Поинтересува се Пиаже. Гласът му прозвуча гневно и обвинително и накара Дасен да настръхне. Джени се извърна и се втренчи във войчо си. Раменете й трепереха. Защото съм един дяволски упорит глупак, рече Дасен. Не искам жената, която обичам, да ми казва къде трябва да живея. Значи не харесвате нашата долина, каза Пиаже. Може би е по силите ни да променим мнението ви по този въпрос. Искате ли да опитаме? Не. Помисли си Дасен. Не искам. Но знаеше, че този интуитивен и дошъл от дълбоко отговор щеше да прозвучи сприхаво и по-детински. А вие искате ли, по дяволите? Попита той тихо. Дасен се зачуди сам на себе си. Какви бяха тези инстинкти, които се обаждаха у него? Какво нередно ставаше в тази долина, та стоеше непрекъснато на штрек? Вечерята е готова. Това беше глас на жена, дошъл от камарката. Дасен се обърна и видя една суха, начумерена жена в сива рокля. Тя беше като някой възкръснал образ на някой от първите американци от Гранд Утс, широк нос, бдителни очи и неодобрение във всяка една черта на лицето й. Благодаря ти, Сара, рече Пиаже. Това е доктор Дасен, младият приятел на Джени. Очите й го претеглиха и сметнаха, че нещо му се губи. Храната е стива, каза тя. Пиаже се надигна от стола си. Сара е моя братовчетка, рече той. В нашето семейство тя е потомственият наследник на старите янки и категорично отказва да яде с нас в такъв светски час. Пълна глупост е да се храните по това време, промърмори тя. По това време баща ми винаги си е бил в леглото. А Призори вече е бил на крак, отбеляза Пиаже. Не се опитвай да ми се подиграваш, Лари Пиаже, заяви тя. После се обърна и тръгна. Идвайте на масата. Ще донеса печеното. Джени отиде при Дасен и му помогна да се изправи. Притисна се към него,
Целуна го по бузата и прошепна. Тя наистина те харесва. Каза ми го в кухнята. Какво си шепнете вие двамата? Поинтересува се Пиаже. Казах на Джил какво ми каза Сара за него. О, какво е казала Сара? Тя каза, Лари няма да сплаши това момче. Той има очи като дядо Сатър. Пиаже се обърна и се вторачи в Дасен. Бога ми, така е. Не бях забелязал. Той се обърна и тръгна към трапезарията с отсечена и рязка походка. Да вървим, иначе Сара ще промени доброто си мнение за вас. Не можем да допуснем това. Тази вечеря беше една от най-странните в живота на Дасен. Болката в рамото и постоянното туптене го караха да внимава при всяко движение или дума, след които следваше облегчение. А Джени, тя никога не бе изглеждала по-мила, по-женствена, по-желана. Пиаже, обявил временно примирие по време на вечерята, обсипваше Дасен с въпроси за лекциите му в университета, за професорите, със студентите и намеренията му. Сара кръжеше с храната подобно на някакъв мърморещ призрак, способен да погледне единствено Джени с ласкав поглед. Да бъде с Сара, ето какво искаше Джени, помисли си Дасен. Най-накрая дойде и храната, печени ребра, превърнати в едно рядко срещано и изтънчено съвършенство, грах с заливка от сос Джаспърс, картофени палачинки, местна бира с онзи вкус, който пречистваше непцето и за десерт, праскови с мед. В първия момент бирата и обяда му се сториха особени, но после усети играта на вкусове, неуловимо смесване на приятни на вкус естери, които караха отделните аромати да изпъкват по-отчетливо, дори и когато бяха в комбинация, извикваща съвсем ново усещане. Реши, че това е смесване на сетива, миризмите придаваха вкус, а цветовете усилваха уханията. Когато бирата бе сервирана, Пиаже я опита и кимна. Прясна е, рече той. Отпреди час е, точно както нареди, отвърна троснато Сара и хвърли странен изучаващ поглед към Дасен. Тръгна си малко след 9:30. Погрижих се да докарат камиона ви тук, рече Пиаже. Смятате ли, че можете да карате, или да накарам Джени да ви закара до хотела? Ще се оправя, каза Дасен. Не взимайте онези хапчета за болка, които ви дадох, преди да се приберете благополучно в стаята си, нареди Пиаже. Не бих искал да изхвърчите от пътя. Бяха застанали на широката веранда от към лицевата страна на къщата. Уличните светлини хвърляха мокри сенки върху брезите на поляната. Дъждът беше спрял, но нощният въздух носеше усещането за нещо смразяващо и влажно. Джени бе наметнала сакото върху раменете му. Стоеше до него, а лицето й беше тревожно и намръщено. Сигурен ли си, че ще се оправиш? Трябва да знаеш, че мога да карам и с една ръка, рече той и се усмихна. Понякога си мисля, че си ужасен човек, каза тя. Не зная защо те търпя. Това е химия, заяви той. Пиаже се покашля. Кажи ми, Джилбърт, рече той. Какво правехте на покрива на хотела? Изведнъж Дасен бе завладян от чувство на страх, моментът, в който му бе зададен този въпрос, му се стори нелеп. Какво наистина правеше там, замисли се той. Да видим какво може да свърши откровения отговор. Опитвах се да открия, защо сте толкова дяволски потайни относно вашата телевизия, отвърна той. Потайни. Пиаже поклати глава. Това е просто един мой любим проект. Те анализират глупавите инфантилизми по телевизията и събират информация за книга, която имам намерение да напиша. Защо е тогава тази потайност? Дасен почувства как Джени стисна ръката му, но пренебрегна страха, който усети в реакцията й. Това не е потайност, а опит да не накърняваме чувствата на другите, заяви Пиаже. Повечето от нещата по телевизията довеждат нашите хора до лудост. Разбира се, ние контролираме новините, но дори и това, което остава, е предимно блудкаво, захаросено и като за идиоти. Дасен почувства, че в обяснението на Пиаже имаше някаква частична истина, но се замисли какво е останало недоизказано. Какво друго проучваха жените в онази стая? Разбирам, каза Дасен. Сега вие ми дължите един отговор, рече Пиаже. Карай. Друг път, отвърна Пиаже. А сега ви оставям насаме, за да си кажете лека нощ. Той влезе вътре и затвори вратата. Малко по-късно Дасен караше надолу по улицата с парещото усещане за целувката на Джени, която все още плъмтеше върху устните му. Стигна до пресечката под формата на буквата Y, която водеше до хотела, малко преди 10 часа, поколеба се и сетне зави надясно, извън долината към Портервил.
В това решение имаше някакво особено чувство за самосъхранение, но той си каза, че го прави просто защото иска да покара. И да помисли. Какво става с мен, зачуди се той. Съзнанието му беше неестествено ясно, но се чувстваше толкова неспокоен, че стомахът му се беше свил на топка. Усещането за собственото аз бе придобило странна широта. Това го накара да осъзнае, че неговата съсредоточеност върху психологията бе насочила погледа му навътре и че е ограничил собствения си свят. Сега нещо тласкаше бариерите, издигнати от самия него, и той усещаше стаилите се отвъд неща. Неща, пред които се страхуваше да се изправи. Какво правя тук, попита се той. Беше в състояние да проследи причинно-следствената връзка до университета, до Джени. Но отново се намесваха неща извън тази връзка и той се боеше от тях. Нощта прелиташе край него и той разбра, че се е насочил към планината, опитвайки се да избяга от тази долина. Замисли се за това как Джени бе изглеждала тази вечер. Фея в оранжева рокля и оранжеви обувки, красивата Джени се беше постарала да го зарадва, лицето й издаваше цялата искреност и любов. В съзнанието му нахлуха отделни откази от разговора по време на вечеря. Джаспърс. Старият Джаспърс, усещането е дълбоко. Джени произнесе тези думи, когато опита соса. Почти е дошло време да сложим ново количество Джаспърс в номер 5. Това бяха думите на Сара, когато донесе десерта. Пиаже отвърна, утре ще поговоря за това с момчетата. Спомняйки си тези неща сега, Дасен осъзна, че лекият познат привкус се усещаше дори и в меда. Замисли се за това как Джаспърс толкова често присъстваше в разговорите им. Те никога не го забравяха задълго и изглежда, че не намираха нищо необичайно в това постоянство. Говореха за Джаспърс. И в най-непривични моменти. Стигна до прохода, където долината свършваше. Тялото му трепереше от едно двойствено чувство, желанието да избяга. И усещането за загуба. По склоновете, по които сега се спускаше, бе горял огън. Усети носените от вятъра влажни сажди, които се шмугваха през вентилатора и си спомни за прекъснатите от пожара телефонни връзки. Тук, извън долината, облаците бяха започнали да се разсейват. Върху изгорелите била се издигаха мъртви дървета, напомнящи китайски иероглифи, мацнати с бърза четка върху осветените от луната склонове. Изведнъж мозъкът му се вкопчи в една логична причина за напускането на долината – телефонът. Трябва да позвъня на Селадор и да поговорим. Това не може да стане от долината, но мога да се обадя от Портервил. Преди да се върна обратно. След това потегли с постоянна скорост. Цялото му същество бе замряло, статично и някак странно освободено от емоции, съзнанието му беше празно. Дори и болката в рамото не бе намаляла. Портервил се мержелееше на фона на нощта. Магистралата се превръщаше в широка главна улица. Отляво над едно денонощно кафе имаше табела в бяло и синьо, автобусно депо. Отпред бяха паркирани два големи камиона с ремаркета, а до тях беше оставен малкият зелено-бял автомобил с подвижен купол на шерифа. Оранжевият блясък от другата страна на улицата идваше от край пътния салон на майката на Френчи. Спрелите до бордюра коли като цяло имаха доста разнебитен вид и тази грохналост ги караше да изглеждат по-тискащо еднакви. Дасен продължи нататък, намери една самотна телефонна кабина под светлините на магистралата до ъгъла на смрачена бензиностанция на Шел. Зави и спря до кабината. Двигателят бе загрял и след като завъртя ключа, продължи още известно време да подрънква и потраква. Дасен спря това съмбряжа и остана вътре още миг, гледайки кабината. След това излезе навън. Колата на шерифа потегли, а фаровете й хвърляха огромни сенки върху бялата ограда зад телефонната кабина. Дасен въздъхна и тръгна към телефона. Изпитваше странно нежелание да се обади и трябваше да впрегне волята си. Малко по-късно до слуха му достигна характерният акцент на Селадор. Джилбърт. Ти ли си това, Джилбърт? Оправиха ли проклетите телефонни линии? Обаждам се от Портервил, малко след долината. Има ли нещо нередно, Джилбърт? Дасен преглътна. Въпреки голямото разстояние, Селадор си оставаше схватлив. Нещо нередно. Дасен му разказа накратко за злополуките си. След продължително мълчание Селадор проговори. Това е много странно, Джилбърт, но не виждам по какъв друг начин можеш да тълкуваш тези инциденти, освен като злополуки. В случая с гъста, например, те са положили големи усилия за да те спасят. А относно спъването ти, как би могъл някой да научи,
че точно ти ще минеш оттам. Просто исках да научиш за това, отбеляза Дасен. Пиаже смята, че съм предразположен към злополуки. Пиаже. А, да местният лекар. Виж, Джилбърт, човек никога не трябва да прави изказвания, излизащи извън неговата област. Съмнявам се дали Пиаже е достатъчно квалифициран, за да определи диагноза предразположеност към злополуки, дори и наистина да има такъв синдром. В което аз искрено се съмнявам. Селадор се покашля. Нали не мислиш сериозно, че тези хора са злонамерени спрямо теб? Трезвият и равен глас на Селадор успокоиха Дасен. Той беше прав, разбира се. Тук, извън долината, събитията от изминалите 24 часа вече му изглеждаха различни. Разбира се, че не, отвърна Дасен. Това е добре. Ти винаги си ми правил впечатление на много разумен човек, Джилбърт. Нека обаче те предупредя, че може да си попаднал на място, където хората са открито безотговорни. При тези условия това място може да се окаже крайно опасно и ти трябва да се преместиш. А къде да се преместя? Попита Дасен. Трябва да има и други хотели. Безотговорност, зачуди се Дасен. Тогава защо няма други пострадали? Да, мястото е опасно. Но просто защото е част от долината. Изпитваше силно нежелание да се съгласи с Селадор. Това като че ли се дължеше на обстоятелството, че съществуваше информация, с която Селадор не разполагаше. Изведнъж той разбра по какъв начин разхлабеният килим можеше да бъде предназначен за него. Мислеше си за капан с примамка. Примамката? Това беше стаята с телевизорите, разбира се, странно място, определено будещо любопитство. Вероятно около примамките бе имало няколко капана, бяха използвани всички възможности. Зачуди се с каква опасност се бе разминал на покрива. Мислейки си за тези неща, Дасен си спомни как парапетът се беше счупил. Джилбърт, там ли си още? Гласът на Селадор беше слаб и далечен. Да. Тук съм. Дасен кимна сам на себе си. Красиво и просто. Това обясняваше смътното безпокойство, което го бе тревожило във връзка с злополуките. Всичко бе толкова просто, като рисунка на дете върху замъглен прозорец, без излишни линии или ненужна информация. Примамка и капани. Дори и сега, когато беше разбрал това, Дасен знаеше, че Селадор не би приел това решение. То намирисваше на параноя. Ако теорията беше погрешна, то това бе параноя. Това означаваше цяла организация и участие на много хора, включително и на служебни лица. Има ли нещо друго, което да искаш, Джилбърт? Това мълчание ни струва доста пари. Изведнъж Дасен дойде на себе си. Да, сър. Спомняте ли си онази статия на Пиаже за сантарогийците и алергените? Напълно. Селадор се покашля. Искам да поговорите с някои служители от здравеопазването и от отдела по селско стопанство. Разберете дали разполагат с някакви химически анализи на селскостопанските продукти от долината. Включително и на сиренето. Здравеопазване. Селско стопанство. Сирене, изреди Селадор. Дасен почти си го представи как си води бележки. Нещо друго. Да, може би. Можеш ли да се свържеш с адвокатите от дирекцията за недвижими имоти и хората от магазините? Сигурен съм, че са проучили законовите възможности за взетата под наем земя, която те. На къде биеш, Джилбърт? Веригите магазини са наели собственост и са построили там скъпите си съоръжения, преди да разберат, че сантарогийците не желаят да търгуват с тях. Това някакъв модел е. Не поставят ли капани сантарогийските посредници за непредпазливи аутсайдери? Конспирация с цел измама, рече Селадор. Разбирам. Джилбърт, твърде съм склонен да мисля, че тази възможност вече е била изчерпана. Чувайки тези думи, Дасен реши, че обичайната проницателност на Селадор е притъпена. Може би е уморен. Най-вероятно, каза Дасен. Но ако зная какво мислят онези от адвокатурата, това няма да ми навреди. Може да се здобия с някои нови нишки за проучване. Много добре. И, Джилбърт, кога ще ми изпратиш копия от бележките си? Ще ти изпратя няколко тази вечер от Портервил. И утре става. Става късно и... Не, сър. Нямам доверие на почтата в Санта-Рога. Защо? Дасен му разказа за гнева, който бяха извикали от жени жените от почтата. Селадор тихо се засмя. Истинска шайка харпи, рече Селадор.
Нямаше ли някакви закони за неприкосновеността на пощенските съобщения? Но какво да се прави, решителни хора и тям подобни. Надявам се, че госпожица Сорче добре. Както винаги, отвърна Дасен, опитвайки се гласът му да прозвучи безгрижно. Изведнъж се зачуди за Селадор. Госпожица Сорч. Никакво колебание и никакво съмнение за това дали не е омъжена. Проучваме източника на петролните им доставки, съобщи Селадор. За сега нищо. Пази се, Джилбърт. Не бих искал да ти се случи нещо. Аз също, отвърна Дасен. В такъв случай дочуване, рече Селадор. Гласът му прозвуча несигурно. Връзката прекъсна с изштракване. Дасен слушалката и се обърна, чувайки някакъв шум зад гърба си. Една полицейска кола влизаше в бензиностанцията. Спря пред телефонната кабина. Фаровете заслепиха Дасен. Той чу отваряне на врата и стъпки. Разкарайте проклетите светлини от очите ми. Извика Дасен. Сноповете светлина паднаха малко по-ниско. Различи една едра фигура, застанала до кабината, проблясване на значка. Нещо нередно. Пискливият глас се съчетаваше странно с масивните размери. Дасен излезе от кабината все още сърдит, задето го бяха заслепили. А трябва ли да има нещо нередно? Проклети сантарогийци, промърмори шерифът. Трябва някой от вас да е загазил, че да се обаждате от тук. Дасен тък му бе започнал да протестира, че не е сантагориец, но замълча, защото в ума му нахлу поток от въпроси. Кое караше хората извън долината да го взимат за сантагориец? Дебелият мъж с Крайслера, а сега и този шериф. Дасен си припомни думите на Мардън. Коя беше отличителната особеност? Ако сте свършил, най-добре да си ходите у дома, рече шерифът. Не можете да оставите колата тук през цялата нощ. Изведнъж Дасен си спомни за бензиновия индикатор в колата си, беше дефектен и винаги показваше, че резервуарът е почти празен, дори и когато беше пълен. Щяха ли да му повярват, че е принуден да изчака до сутринта, докато отворят бензиностанцията? А ако събудеха човека, който работеше там и се окажеше, че резервуарът му побира само няколко галона? Защо замислям такива дребни измами, зачуди се Дасен. Дойде му на ум, че изпитва отвращение да се върне в Санта-Рога. Защо? Беше ли го превърнало в Санта-Гориец прекараното в долината време? Имате много артистична превръзка, рече шерифът. Злополука. Нищо съществено, отвърна Дасен. Няколко разтегнати сухожилия. В такъв случай, лека нощ, каза шерифът. Бъдете внимателен по пътя. Той се върна при колата си и каза нещо с нисък глас на придружителят си. Двамата тихо се разсмяха. Колата бавно се отдалечи от бензиностанцията. Взеха ме за Санта-Гориец, реши Дасен и се замисли за извиканите от тази грешка реакции. Присъствието му тук не им се нравеше, но те го посрещаха с някаква странна неувереност. Като че ли се страхуваха от него. Но въпреки това не се бяха поколебали да го оставят тук сам. Те не допускаха, че може да бъде престъпник. Обезпокоен от този инцидент и неспособен да намери обяснение за безпокойствието си, Дасен се качи в пикапа си и потегли към Санта-Рога. Защо го бяха взели за Санта-Гориец? Този въпрос продължаваше да го гложди. Едно друсване по пътя му припомни драстично за рамото му. Болката стана тъпа. Съзнанието му беше ясно и бдително, макар мислите му да се движеха по острието на бръснач. Замисли се за това особено усещане, докато караше. Пътят под него се носеше безпаметно, нагоре. Нагоре. В съзнанието му нахлуха несвързани образи, сякаш породени от извивките на пътя. Налудничаво разбъркани думи и фрази, никакъв порядък. Значението им му се изплъзваше. Изведнъж се почувства с прояснено съзнание и се опита да се пребори с тези усещания. Пещера. Накуцващ човек. Огън. Каква пещера, зачуди се той. Къде съм виждал накуцващ човек? Какъв огън? Това ли е огъня, прекъснал телефонните линии? Ненадейно го връхлетя внушението, че куцащия човек бе именно той. Огънят и пещерата му се изплъзнаха. Дасен почувства, че не разсъждава, а се ровичка из стари мисли. Образи. В съзнанието му се появяваха различни предмети, извикани от емблеми, кола. Той видя лъскавия стар автомобил на Джерси Хофстедър. Ограда. Видя оградата с вериги около кооперацията. Сенки. Той виждаше безплътни сенки. Какво става с мен? Усети, че трепери от глад. Беше потен.
Потта се стичаше по челото и страните му. Усети я върху устните си. Дасен отвори прозореца и се остави под напора на студения вятър. Когато стигна до завоя, където бе спрял първата вечер, той сви към платното с ситен чакъл и угаси двигателя и фаровете. Облаците бяха изчезнали и сплеснатата сребриста луна плуваше ниско до хоризонта. Отмести поглед надолу към долината, светлини през голямо разстояние, синьо-зелената гама на оранжериите далеч вляво, суетене и припряно движение от към кооперацията вдясно. Тук горе Дасен се почувства отдалечен от всичко това изолиран. Мракът го обгръщаше. Пещера, зачуди се той. Джаспърс. Беше му трудно да разсъждава, когато тялото му се държеше толкова странно и непривично. Рамото му пулсираше. В лявата част на гърдите си усещаше болезнена буца. Чувстваше и сухожилието в левия си глезен, без болка, но някак съзнаваше, че това място му е слабо. Можеше да проследи мислено възпалената линия на дръскотината върху гърдите си, която бе получил, докато Бордо го изтегляше през счупения парапет. В съзнанието му проблясна картата върху стената на Джордж Нис и после се изгуби. Чувстваше се като обладан от зли сили. Нещо бе завладяло тялото му. Древна и ужасяваща мисъл. Той бе полудял. Хвана здраво волана, стори му се, че се извива и трескаво го пусна. Гърлото му беше пресъхнало. Провери пулса си, вторачен в блестящия циферблат на часовника си. Стрелката за секундите подскачаше причудливо. Или тя не беше наред, или пулсът му беше ускорен и неправилен. Нещо изопачаваше представата за време. Дали не съм отровен, зачуди се той. Имало ли е нещо в храната, сервирана опяже? Птомайн. Огромната червенееща купа на долината беше нечия жестока длан, която можеше да се пресегне и да го сграбчи. Джаспърс, мислеше си той. Джаспърс. Какво наистина означаваше това? Почувства се вплетен в някаква цялост, колективна самота, съсредоточена в кооперацията. Представи си как нещо се таи в мрака и как всяка секунда ще изплува в съзнанието му. Дасен постави ръка върху седалката. Потърси пипнешком чантата с бележките и документите, всички онези неща, говорещи, че е учен. Опита се да се вкопчи в тази идея. Аз съм учен. Тази тревога е онова, което Лейленора би нарекла изпаренията. Съзнаваше съвсем ясно какво трябва да направи един учен. Той трябваше да се промъкне в света на Санта Рога, да намери своето място в тяхната цялост, да живее като тях известно време и да мисли по начина, по който те мислеха. Това беше единственият сигурен начин да разгадае тайната на долината. В Санта Рога съществуваше едно характерно душевно състояние. Той трябваше да го сложи върху себе си както се облича костюм и да го нагоди според разбиранията си. Тази мисъл го накара да се почувства сякаш нещо без покана бе влязло в подсъзнанието му. Някакво древно същество се беше изправило там и го изучаваше. То бе завладяло всичките му инстинкти, взиращо се, настойчиво, неспокойно. Усещаше го само рефлективно. Беше смътно и замъглено. Но реално, то се движеше вътре в него, стъпваше тежко и се блъскаше в стените на съзнанието му. Усещането отмина. След това Дасен изпита такава празнота, която изчерпваше въпроса за празнотата. Почувства се като трещица в безкрайно море, изпълнена с страх към всяко течение и водовъртеж, в който попадне. Знаеше, че в главата му се върти нещо. Страхуваше се да се върне обратно в долината, страхуваше се да побегне. Джаспърс. Имаше и още нещо, което трябваше да направи, Дасен знаеше това. Върна се отново върху картата върху стената на Джордж Нис, черните линии, напомнящи притоци на река или нервен възел. Пещера. Дасен потръпна и после се втренчи в далечната суетня на кооперацията. Какво се криеше зад онези вериги, пазачи, кучета и дебнещото буги? Сигурно имаше начин да разбере това. Дасен излезе от пикапа и заключи кабината. Единственото оръжие, което успя да намери в пикапа, беше един ръждясал ловджийски нож с плесенясал кълъв. Несръчно и с една ръка той го вкара в колана си, чувствайки се от глупаво по-глупаво, но в същото време беше завладяно от онова вътрешно усещане за опасност. Имаше и едно фенерче в формата на химикалка. Мушна го в джоба си. Това движение накара рамото му да затупти. Дасен пренебрегна болката, казвайки си, че ще бъде прекалено лесно да намери някакво здравословно оправдание за да не свърши онова, което знаеше, че трябва да свърши.
Към горния край на оградата се спускаше тясна горска пътечка. Дасен се спусна надолу с помощта на лунната светлина, докато стигна до потъналите в сенки храсти. Клонките се закачаха в дрехите му. Той проправяше пътя си, водейки се по луната и по шума от кооперацията, която се показваше, когато се качеше на билото. Каквато и да беше тайната на Санта Рога, Дасен знаеше, че отговорът е някъде там, зад оградата с вериги. Неочаквано се препъна и се запързаля надолу по едно пресъхнало корито на река, стигайки до неголямо наносно поле, откъдето се откриваше панорамна гледка към кооперацията и окъпаната от лунна светлина долина отвъд нея. На два пъти подплаши сърни, които с подскоци изчезваха стремглаво в нощта. Често чуваше разни изшумолявания сред храстите, идващи от животинки, търсещи спасение от неумелото му придвижване. Вървейки по горската пътечка, той най-сетне стигна до края на една скала на около 100 метра от оградата на кооперацията и на 30 метра над нея. Дасен седна на скалата, за да си поеме дъх и във внезапно настъпилата тишина някъде вдясно се разнесе шумът от работещ двигател. По небето пробягна светлина. Той пропълзя обратно към един нисък шубрак и се притъй. Шумът от машината ставаше все по-силен и по-силен. Комплект гигантски колела се завъртяха към звездите и скриха хълма над него. Някъде над колелата проблясваше светлина. Машината се носеше през храстите, тя търсеше, спираше се и се спускаше ту напред, ту назад. Дасен позна чудовищното буги, беше на 50 метра от него. Почувства се незащитен и гол, от кошмарното творение го делеше само един малък шубрак. Светлината пробягна по листата над него. «Идва към мен», рече си той. «Ще се спусне по хълма право към мен». Звукът на двигателя беше станал по-проглушен, докато бугито бе спряло за да претърси околностите. Беше толкова наблизо, че Дасен чу, как едно куче зави по него и тогава си спомни за кучетата на Мардън. «Кучетата ще ме подушат», помисли си той. Опита се да се свие колкото се може повече. Изведнъж звукът на двигателя стана по-силен. Дасен отмести едно клонче и се осмели да погледне през храста, готвейки се да скочи и да побегне, но огромната машина свърна към хребета, откъдето се беше появила. Тя премина по хълмовете над Дасен и шумът и светлината отслабнаха. Когато си отиде, той остана за миг неподвижен, докато се успокои и после пропълзя до ръба на скалата. Тогава Дасен разбра защо бугито не беше тръгнало към него. Надолу нямаше никакъв път. Наложи му се да се изкачи нагоре, откъдето машината бе дошла, и да тръгне към нея, за да намери път надолу. Започна да завива, но видя една пукнатина в скалата вдясно и се спря. Насочи се към нея и надникна в мрака. Пукнатината беше широка не повече от метър, започваше от към лицевата страна на терасата и се стесняваше на около 6 метра вдясно от него. Дасен коленичи и се осмели да насочи фенерчето си надолу. Светлината му разкри скален прицеп с гладки стени, водещ към друга тераса. По-важното беше, че под лунната светлина той видя една малка пътечка там долу. Дасен прехвърли краката си през ръба на процепа и те увиснаха в мрака, докато обмисляше положението. Контузеното рамо го накара да се поколебае. Ако не беше то, веднага щеше да се спусне надолу, опирайки гърба си в едната стена, а краката в другата. Да, беше опасно, но бе правил това многократно в планини, много по-опасни от тази. Другата тераса беше на не повече от 15 метра. Огледа се, колебайки се дали да поеме риска. В този момент си спомни, че бе забравил да изпрати копията от бележките си на Селадор. Почувства се, сякаш бяха плиснали студена вода в лицето му. Собственото му тяло го бе предало, той бе действал срещу самия себе си. Как можах да забравя, заблъска си той главата. В мислите му се прокрадваше гняв и страх. Дланите му се изпотиха. Погледна светещия циферблат на часовника си, беше почти полунощ. В този момент го връхлетя непреодолимото желание да се върне на пътя при камиона си. Изведнъж страхът от собственото му тяло и от онова, което можеше да му стори, надделя над опасностите на нощта и спускането в този обикновен скален прицеп. Разтреперен си спомни за усещането, че е обладан от зли сили. Това беше лудост. Тръсна гневно глава. Връщане назад нямаше, трябваше да слезе долу, да намери път до кооперацията и да разкрие тайните й. Докато все още беше под влияние на гнева, Дасен протегна крака, намери другата стена, приплъзна се надолу и започна да си проправя път през пукнатината. Всеки път,
Когато помръднеше гърба си, в рамото го пробождаше болка. Дасен стискаше зъби и се спускаше с лепешката в мрака. Острите ръбове на скалата стържеха гърба му. В един момент десният му крак се подхлъзна и му се наложи да напрегне левия, за да намери опора. Когато стигна до дъното на процепа, се оказа, че той е далеч от очакванията му. Това беше склон от разтрушени и пързалящи се под краката му камъни, който го отведе до видяната отгоре пътечка. Дасен остана да лежи там известно време, за да успокои дишането си и за да даде възможност на парещата болка в рамото да се превърне в глухо туптене. Малко по-късно се изправи с мъка на крака и измери с очи огряната от луната пътека, спускаща се надясно. Тръгна надолу по покрита с шубраци и осеяна с мрачни силуети на дъбове поляна. Отвъд нея лунната светлина проблясваше върху оградата. Ето я, границата на кооперацията. Зачуди се дали ще успее да се прехвърли през нея с една ръка. Жестоко щеше да бъде да дойде до тук и да го спре една ограда. Докато стоеше, разглеждайки поляната и оградата, до слуха му долетя глухо бръмчене. Идваше отдясно. Започна да се взира в сенките, търсейки източника на този шум. Не беше ли това проблясване на метал там долу, нещо овално изникваше от поляната? Приведе се ниско в сухата трева. Във въздуха се носеше тежкото ухание на гъби. Изведнъж той го позна, мирис на Джаспърс. До ума му достигна мисълта, че очите му са втренчени в някакъв вентилатор. Вентилатор? Изправи се на крака и затича през ливадата в посока към звука. Този звук не можеше да бъде сбъркан, нито пък наситеният Джаспърс въздух около него. Ей, там под земята имаше един огромен вентилатор. Дасен се спря пред отвора му. Диаметърът му беше около 1,20 см и се намираше приблизително на същото разстояние над поляната. Над него имаше конусовиден навес. Тък му се канеше да провери винтовете на навеса, когато чу звук, напомнящ сумтене и пръщене на клонки от към оградата. От храста зад оградата се появиха двама униформени пазачи и той се мушна зад вентилатора. Кучетата жадно душеха въздуха и опъваха ремъците. А ако ме подушат, помисли си Дасен. Сви се зад вентилатора, дишайки тихо през устата си. Усещаше някакъв гъдел върху долната страна на езика си. Прииска му се да се изкашля и да изчисти гърлото си, но се сдържа. Пазачите и кучетата се бяха спрели точно под него. Към вентилатора се насочи ослепителна светлина и после се плъзна към земята от към двете му страни. Едно от кучетата нетърпеливо изскимтя. Чу се звук, напомнящ дрънчене. Единият от пазачите даде отсечена заповед. Дасен затаи дъх. Нещо издрънча повторно. Чу как пазачите и кучетата продължиха по край оградата. Осмели се да надникне иззад вентилатора. Те осветяваха земята в основата на оградата, търсейки следи. Единият от пазачите се изсмя. Дасен усети върху лицето си лек полъх, разбра, че вятърът духаше от към кучетата и това го накара да се поотпусне. Дрънченето се чу отново. Видя, че звукът идваше от една пръчка, която единият от пазачите прокарваше по протежение на оградата. Нехайното настроение на пазачите го накара да се успокои още повече. Пое дълбоко въздух. Сега те вървяха по един нисък хълм към другия край на кооперацията. Нощта ги погълна. Изчака, докато гласовете им заглъхнаха, и после се изправи. Лявото му коляно трепереше и преди да спре, минаха няколко секунди. Пазачи, кучета и онова огромно буги, всичко говореше, че там има нещо важно. Дасен кимна сам на себе си и се захвана да разглежда вентилатора. Под навеса имаше масивна преграда. Осмели се да запали фенерчето си. Навесът и преградата бяха заварени едно за друго и хванати за вентилатора с тежки болтове от листова стомана. Извади ловджийския си нож и се опита да развие един от болтовете. Металът изскърца в метал. Дасен спря и се ослуша. До слуха му достигнаха само звуците на нощта. От храста над него се обади кокомявка. Печалният изов се понесе през нощта. Зае се отново с болта. Той падна в ръката му. Дасен го мушна в джоба си и се захвана с другия. Общо бяха 4. Когато падна и последния, той се опита да помести преградата. Тя тръгна нагоре заедно с навеса с стържещ металически протест. Дасен насочи фенерчето си и видя гладки метални стени, спускащи се право надолу в продължение на около 5 метра преди извивката към хълмовете. Върна преградата и навеса на мястото им, тръгна към дъбовете и започна да търси нещо, докато намери един паднал 2-метров клон. Подпря с него преградните съоръжения и погледна надолу още веднъж, използвайки фенерчето си.
Разбра, че за да слезе долу, щяха да са му необходими и двете ръце. Друг начин нямаше. Стисна зъби, махна превръзката и я пъхна в джоба си. Знаеше, че дори и без нея едната му ръка нямаше да му бъде много от полза. Освен може би при критична ситуация. Опипа ръба на вентилатора, остър груб метал. Превръзката, помисли си той. Извади я от джоба си и я уви около ръцете си. Използвайки тази подложка, той се спусна през перваза на вентилатора. Бинтовете се изхлузиха и Дасен усети как металът се вряза в стомаха му. Вкопчи се в ръба и се провеси надолу. Металът изпокъса копчетата на ризата му. Някъде отдолу се чу тракане. Здравата му ръка намери опора с помощта на превръзката. Спусна се надолу, болката в контузеното му рамо се обади неистово, потърси другата стена с крака, обърна се и се подпря. Държеше се с гръб и крака. Извади ловджийския си нож от калъфа, протегна се и събори клона, подпиращ преградата. Преградата и навесът дойдоха на мястото си с силен металически звън, който му се стори, че се е чул на цяла миля. Заслуша се в очакване. Тишина. Бавно, сантиметър по сантиметър, започна да се спуска надолу. След малко стигна до извивката. Стъпи на крака и запали фенерчето. Вентилаторът се спускаше надолу под хълма с лек наклон от около 20 градуса. Усети нещо меко под левия си крак. Насочи фенерчето и видя, че това е превръзката. Вдигна я. Предницата на ризата му беше залепнала за кожата. Отмести светлината и видя нещо влажно и червено, беше се удрал в ръба на вентилатора. Болката беше незначителна в сравнение с тази в рамото. Загазил съм, помисли си той. Какво по дяволите правя тук? Отговорът беше в главата му, ясен и тревожен. Той беше тук, защото го бяха натикали в еднопосочен коридор, така прав и затворен, както и тръбата на този вентилатор. Единият край започваше от Селадор и приятелите му, а другият от Джени и съгражданите й от Санта Рога. И ето го тук. Дасен вдигна превръзката. Беше скъсана, но все още можеше да му свърши работа. Хвана единия и край с зъби и успя да постигне някакво подобие на предишното й положение. Сега пред него имаше само един път. Той коленичи и запълзя надолу по вентилатора, използвайки от време на време фенерчето си за да се ориентира в мрака. Затвореното пространство беше изпълнено с ухание на Джаспърс. То напомняше острия мирис на гъби. Стори му се съвсем отчетливо, че главата му се прояснява. Металният тунел продължаваше без край. Придвижваше се през равни интервали. Тръбата завиваше леко на юг, както му се струваше, а наклонът се увеличаваше. По едно време се подхлъзна, измина около 2 метра подзаляйки се и поряза лявата си ръка в някакъв нит. Не беше сигурен, но му се струваше, че шумът от двигателя на вентилатора се усилваше. Дойде нов завой. И после пак. В затворения от метала враг, Дасен загуби всякаква представа за посока. Защо бяха направили този вентилатор с толкова много завой, зачуди се той. Дали бяха следвали естествения път в скалата? Изглеждаше вероятно. Левият му крак стигна до ръба на някакво празно пространство. Спря и запали фенерчето си. Слабата светлина се насочи към гладка метална стена на около 2 метра по-нататък и един квадрат, образуван от сенки под нея. Наведе фенерчето надолу и освети отвор, наподобяващ кутия, дълбок около метър и половина и с масивна преграда от към едната страна. Шумът на двигателя идваше някъде отзад и беше определено по-силен. Подпирайки едната си ръка на преградата, Дасен се пъхна в кутията. Остана там известно време, изучавайки обстановката. От срещната на преградата стена изглеждаше по-различна. Върху нея имаше 6 кръгли болта с фланцовани метални контрагайки, сякаш замисълът беше да стоят в това положение, докато гайките бъдат затегнати от другата страна. Дасен откърти един фланец с ножа си и завъртя болта. Движеше се лесно, твърде лесно. Дръпна го и го завъртя още веднъж. Това му костваше по-голямо усилие, но то бе възнаградено, когато болтът започна да се развива. Гайката падна от другата страна сякаш върху дърво. Зачака, ослушвайки се за някакъв ответен звук. Нищо. Дасен приближи око до дупката на болта, надзърна и видя някакъв зловещ червеникав мрак. Когато очите му привикнаха с него, той различи част от тежка преграда и пакети, натрупани зад нея. Отдръпна се. Да, Низ беше казал, че това е пещера, използвана като склад. Зае се и с другите болтове. Последният болт горе в дясно го остави, натисна металната стена напред и после я завъртя настрани.
Мушна се в открилата се пред него малка стълба и събра гайките. Очевидно останалите бяха паднали в пространството между стените и стълбата. Огледа се внимателно наоколо, изучавайки особеностите на мястото. Това беше обитаема пещера, осветена от мътна червеникава светлина. Светлината идваше от сфери поди над стълбата и хвърляше огромни сенки върху скалната стена зад таблото на вентилатора, а също и върху редици от претрупани с материали ниши в скалата. В тези ниши имаше пакети и да се нареши, че му приличат единствено на обществени хладилни отделения. Навсякъде около него се усещаше пищното влажно ухание на Джаспърс. Под стълбата вдясно имаше табела, сочеща, че това е отделение 21, да 1 към ДЖ5. Дасен се зае отново с вентилатора, върна трите болта на мястото и ми притисна металния лист обратно на мястото му. Докато го нагласяше, върху метала остана резка, но реши, че това няма да бъде забелязано при една по-небрежна проверка. Погледна нагоре към стълбата и после надолу. Как да стигне до една от тези ниши, че да види какво има там? Тръгна към таблото на вентилатора и потърси врата. Можеше ли да намери някое незаключено от небрежен Сантарогиец отделение? При положение, че въобще имаше врата, беше очевидно, че към първото отделение не водеше никаква врата. Това го притесни. Трябваше да има врата. Върна се обратно, разгледа редицата ниши и яхна, когато откри отговора. Встрани от ниша се спускаха дървени улей. И нямаше никакви врати. Нишите бяха затворени с обикновени дървени резета. Дасен отвори предната ниша и извади малка картонена кутия. Върху нея имаше надпис «Пикантни киселици на Онтиберън». Из. Април, 1955. Върна кутията на мястото и извади един друг пакет с формата на салам. Надписът беше следният – «Лимбургер», изложено в началото на 1929 година. Дасен остави обратно «Лимбургера» и затвори нишата. Изложено? Дасен продължи методично надолу по край редицата ниши в отделение 21, проверявайки по един-два пакета от всяка ниша. На повечето от тях беше написано ИЗЛ. Заедно с дата. Буквите и цифрите върху по-старите пакети се разчитаха трудно. Изложено? Дасен усети как мозъкът му работи на бързи обороти. Изложено? Изложено на какво? Как? От към долната стълба се чуха стъпки и това го накара рязко да се завърти с напрегнати мускули. Чу да се отваря врата на ниша, шумолене на хартия. Дасен се отдалечи безшумно по стълбите от източника на звука. Движеше краката по стъпалата колебливо и съсредоточено. Не беше сигурен дали влиза все по-навътре в пещерата или излиза навън. Над него имаше още една стълба, а още по-нагоре смътно се виждаше скален таван. Струваше му се, че под него има стълби поне на три нива. Пристъпваше внимателно. Бавно вдигна глава към стъпалата на следващото ниво и погледна в двете посоки. Там нямаше нищо. Това ниво беше също като долното, с изключение на скалния таван над него. Скалата беше нещо като гранит, но с маслено кафяви жили. Движейки се колкото се може по-безшумно, Дасен се качи на следващото ниво и тръгна обратно към вентилатора, ослушвайки се за онзи, когато бе чул на долното ниво. Там долу някой си подсвиркваше някаква идиотска и безкрайно повтаряща се мелодия. Дасен залепи гръб към една ниша и надзърна надолу през процепите на стълбата. Оттам се чуваше стържене на дърво в дърво. Свиренето се отдалечи наляво и после заглъхна. В такъв случай изходът вероятно беше натам. Той беше чул човека долу, но не бе успял да го види, факт, който можеше да се тълкува по два начина. Движейки внимателно краката си, Дасен продължи нататък по стълбата. Стигна до едно разклонение и се огледа. И от двете страни нямаше нищо. Отляво мракът изглеждаше малко по-гъст. Дойде му на ум, че до този момент не бе намерил за нужно да се безпокои как ще се измъква от този пещерен комплекс. Твърдо бе решен да разгадае тази тайна. Но загадката оставаше. А той беше тук. Не мога просто ей така да си изляза от тук, помисли си той. Всъщност, наистина ли не мога? Какво могат да ми направят? Туптящото рамо, споменът за газовия жигльор, случката с двамата предишни агенти, загинали в долината, реши, че тези неща дават изчерпателен отговор на въпроса. Долу, недалеч от лицевата стена, се чу удрене на дърво. По стълбата затрополиха стъпки. Поне два чифта крака, а може би и повече. Забързаните стъпки спряха. До слуха му достигна приглушен и почти неразбираем разговор. Сякаш някой даваше указания.
Дасен долови само три думи. Назад. Далече. А третата дума, която го накара да побегне безшумно наляво към мъждивата странична отсечка беше вентилатор. Някакъв човек под него бе произнесъл думата вентилатор ясно и отчетливо. Отново трополене на крака, което се разпростря по всички стълби. Дасен отчаяно затърси място, където да се скрие. Някъде долу се чуваше бръмчене на машини. Стълбата, по която вървеше зави наляво под ъгълът около 15 градуса и тук той видя, че стените на пещерата се събират. Редиците с ниши от двете страни уредяваха, а самите ниши бяха по-малки. Стълбата зави по-рязко надясно и останаха само две нива, неговото и това отдолу, с единични ниши от двете страни. Разбра, че е попаднал в коридор без изход. Нямаше никакъв избор. Чу как някой тича след него. Тръгна надолу. Стълбата зави наляво към скален коридор без ниши, само стена. Вдясно имаше вентилационен отвор, от който идваше оглушителен шум на електромотор. Преследвачът му беше в началото на горната стълба. Дасен отвори вратичката на вентилационната шахта, мушна се вътре и я затвори отново. Озова се в правоъгълно помещение, дълго около 15 метра, 6 на ширина и 3,5 на височина. Отляво до стената бяха наредени големи електромотори, всичките с издадени напред кръгли метални гърла и перки, които губеха очертанията си, докато се въртяха. От другата страна имаше огромна метална преграда, откъм която струеше въздух към вентилаторите. Отдясно имаше висока купчина с картонени и дървени кутии и чували. Между купчината и тавана имаше пространство и там изглеждаше по-тъмно. Дасен се заискачва и запълзя нагоре и едва не падна в една дупка, която се беше отворила сред чувалите и кутиите в далечния край на помещението. Пъхна се в нея и се озова върху нещо, приличащо на одеяла. Ръката му попадна на нещо метално и с опипване разбра, че това е фенерче. Вратата на вентилационната шахта се отвори с трясък. По пода затрополиха крака. Някой се закатери от към другия край на купчината. Обади се женски глас. Тук има някой. Някой леко скочи на пода. В този женски глас имаше нещо познато. Дасен беше готов да се закълне, че го е чувал и преди. Глас на мъж. Защо тичаш така? Чули нещо? Така ми се стори, но не бях сигурна, отвърна жената. Сигурна ли си, че горе има някой? Провери сам. По дяволите, ще ми се тук да имаше истинска светлина. Ей, да не вземеш да направиш нещо глупаво. Не се безпокой за мен. Ама да я вземат дяволите тая Джени, да се забърка с човек извън долината? Не се заяждай Джени сега. Тя знае какво прави. Предполагам, но това със сигурност ще ни създаде страшно много допълнителна и тъпа работа. Знаеш какво ще се случи, ако не го намерим скоро. Тогава да побързаме. Те излязоха и затвориха вратата. Дасен остана да лежи тихо, премисляйки онова, което беше чул. Джени знаела какво прави. Нима. Наистина, какво щеше да стане, ако не го намереха? Беше приятно да лежиш в одеялата. Рамото му неспирно туптеше. Той вдигна намереното тук фенерче и натисна ключа. То светна смътна червена светлина. Беше попаднал в малко тясно гнездо, одеяла, възглавница, манерка, наполовина пълна с вода. Той отпи жадно и установи, че течността има тежък дъх на Джаспърс. Предположи, че нищо в тази пещера не би могло да се спаси от това ухание. Ненадейно мускулите му се разтрепераха. Капачката на манерката затрака, докато я завиваше обратно. Когато треперенето отмина, той остана да седи втренчен в манерката под мъждивата червена светлина. Нищо в тази пещера не би могло да се спаси от уханието на Джаспърс. Това беше отговора. Изложено. В тази пещера имаше нещо, плесен или мухъл, нещо свързано с гъби и тъмни места, нещо, което не можеше да се изнася от тук. Джаспърс, който завладяваше всичко, изложено в тази среда. Но защо пазеха това в тайна? Защо бяха тези кучета и пазачи? Той чу вратата да се отваря и после отново да се затваря. Изключи фенерчето. Някой изтича с леки стъпки по каменния пот и се спря точно под мястото, където се криеше. Джилбърт Дасен. Обърна се към него свистящ глас. Дасен настръхна. Аз съм Уила Бурдо, изсъска гласът. Уила, приятелката на Джени. Зная, че сте там, това е мястото, което Кол направи за нас двамата. Чуйте ме, де. Арнолф се връща веднага от горното ниво и аз трябва да се махна от тук преди това. Нямате много време.
Тук има прекалено много джаспър за някой, който не е свикнал с него. Вие го дишате, той влиза през порите ви и всичко останало. Какво говори тя, по дяволите, помисли си Дасен. Той изпълзя от гнездото, наведе се напред и погледна тъмното лице на Уила Бордо, надарено с сурова красота. Каква е опасността, ако поема повече от него? Попита той. Джени не ви ли е обяснила това? Прошепна момичето. Е добре, сега нямаме време. Трябва да се измъквате оттам. Имате ли часовник? Да, но... Няма време за обяснения, просто слушайте. Дайте ми 15 минути, за да накарам Арнолф да се махне. Той е такъв педант. След 15 минути излезте от тази стая. Завийте наляво, откъдето дойдохте, но тръгнете надолу, а не нагоре. Когато стигнете разклонението, завийте отново наляво и после продължете все наляво. Лесно е за запомнене. Завивате само наляво. Ще търсите рампата, извеждаща от отделение 2Г. Оставила съм вратата на рампата отключена. Минете през нея и я заключете след вас. Хотелът се намира точно от другата страна на пътя. Ще трябва сам да се справите с това. Очевидно сте била доста заета. Бях в офиса, когато обявиха тревога. А сега се скриете и правете точно, каквото ви казах. Дасен се мушна отново в гнездото. Секунда по-късно вратата се отвори и после се затвори отново. Погледна часовника си, 3:05. Кога беше минало толкова много време? Можеше ли да се довери на Уила Бордо, чудеше се той. Имаше нещо особено в черното и лице на фея, някаква сила. Дасен си помисли за всичките онези незаключени ниши, претъпкани с скъпа храна. Защо го тревожеше тази неподправена почтеност? Може би това не беше почтеност. Страхът също можеше да направлява поведението. Можеше ли да вярва на Уила? Имаше ли избор? Значи това беше тайно място за срещи, направено за тях двамата от Колнис. Защо пък не? Влюбените обикновено желаят да бъдат сами. Джени знае какво прави. Какво знаеше тя? Умът му работеше гладко, ясно и на бесни обороти. Каква опасност се криеше в това да бъде изложен на влиянието на Джаспърс? Помисли си за празните погледи на онези хора на поточната линия, които беше зърнал в кооперацията. Това ли се случваше? Дасен подтисна един пристъп на треперене. 3:10, моментът, в който трябваше да вземе решение, беше дошъл по-бързо, отколкото му се искаше. Знаеше, че няма никакъв избор. Рамото му се беше вдървило, раната върху гърдите и стомаха го болеше с пареща болка. Пазейки рамото си, той се спусна внимателно надолу по купчината. Както Уила бе обещала, вратата на рампата беше отворена. Озова се в един тъмен страничен двор и се поколеба. Звездите бяха ледени и големи. Беше студено. Ръцете му бяха покрити с едри пъпки. Тук нямаше и следа от охраната, но горе на хълма се виждаха светлини и раздвижване. Заключи ударение вратата на рампата, беше казала тя. Дасен я заключи и хукна през двора. В оградата имаше тясна вратичка. Пантите изскърцаха, а резето му се стори неестествено шумно. Имаше скоба и катинар. Той го заключи след себе си. Тясна пътечка вървеше от оградата към пътя. Отсреща се виждаше хотела, тъмен, но примамващ. През двойната врата се процеждаше мъждива жълта светлина. Използвайки я като фар, Дасен тръгна накуцвайки по пътеката към хотела. Вестибюлът беше празен, повечето от лампите бяха угасени. От към комутаторното табло зад рецепцията се чуваше хъркане. Дасен се шмугна тихо през вестибюла, после нагоре по стълбите и накрая тръгна по коридора към стаята си. Ключът, беше ли го взел със себе си или го бе оставил в пикапа? Не. Ето го в джоба му. Отвори леко вратата и пристъпи в тъмната стая. Тук беше прекарал само една нощ, но сега тя му се струваше като обетована земя. Пикапът? Той остана горе на пътя за Портервил. Да върви по дяволите. Утре ще вземе такси до там и ще го върне обратно. Тази Уила Бордо. Защо направи това? Започна да съблича дрехите си. Не искаше нищо друго, освен горещ душ и легло. Събличането в тъмнината ставаше бавно, но той знаеше, че светлината може да го издаде кога се е прибрал. Какво значение имаше това, запита се той. Изпокъсаните му и изпоцапани дрехи, все още миришещи на пещерата, бяха достатъчно доказателство за това къде е бил и какво е правил. Изведнъж почувства, че не е в състояние повече да се крие. Ядосвайки се на себе си, той запали осветлението.
Точно срещу него на масичката имаше бутилка бира с прикрепена към нея бележка. Дасен вдигна бележката и я прочете. Това не е много, но е всичко, което можах да взема. Ще ти бъде необходимо утре сутринта. Ще се обадя на Джени и ще й кажа, че сте добре. Уила. Дасен вдигна бутилката и прочете етикета. Върху него имаше син печат, изложена януари 1959 година. 5. В съня му нахлу равномерно и оглушително думкане. Струваше му се, че се намира във вътрешността на някакъв огромен барабан. Ударите отекваха в мозъка му. Всеки удар се превръщаше в пронизваща болка през слепоочията, раменете и стомаха му. Самият той беше барабан. Ето това е. Устните му бяха сухи. Беше жаден и гърлото му сякаш беше покрито с струпе и прах. Езикът му беше набъбнал и мъхест. Боже, няма ли да престане това думкане? Събуди се с усещането, че го е сполетяло някакво карикатурно подобие на махмурлук. Одеялата бяха усукани около тялото му и обездвижваха контузеното му рамо. Самото то беше по-добре и това беше известно облегчение, но нещо трябваше да се направи за главата му и за това безумно думкане. Свободната му ръка беше изтръпнала. Когато се опита да я раздвижи, почувства болка. През един процеп на пердето на единствения прозорец в стаята се прецеждаше слънчева светлина. В помещението проникваше тънък лъч, изпълнен с прашинки. Той го заслепи и предизвика болка в очите му. Това проклето думкане. Ей, отворете там вътре. Това беше някакъв мъжки глас. Гласът му се стори познат. Мардън, капитанът от пътната полиция, какво правеше тук по това време? Дасен вдигна часовника си и го погледна, 10:25. Думкането започна отново. Почакайте малко. Извика Дасен. Гласът му изпрати болезнени вълни към мозъка му. За щастие думкането спря. Дасен въздъхна от облегчение, измъкна се от одеялата и седна на леглото. Стените на стаята се завъртяха в някакъв налудничав кръг. За Бога, помисли си той. Чувал съм за махмурлуци, но не и за нещо подобно. Отворете вратата, Дасен. Дадено, рече Дасен с стържещ глас. Какво става с мен, зачуди се той. Спомняше си, че не е пил нищо друго освен бира. Това не можеше да обясни сегашното му неразположение. Дали не беше някаква закъсняла реакция от газовото отравяне? Бира. Имаше нещо, свързано с бира. Внимавайки да не изметне врата си, Дасен бавно завъртя глава в посока към масичката. Да, там имаше една бира. Уила се бе погрижила да му осигури и отворачка. Справи се с капачката на бутилката и започна да пие жадно. В стомаха му се разляха вълни на утешително облегчение. Остави празната бутилка и се изправи. Каквато болестта, такова и лекарството. Джаспърс се лекуваше Джаспърс. Бутилката ухаеше на гъби. Дасен, добре ли сте? Вървете по дяволите, господине, помисли си Дасен. Опита се да направи крачка, но веднага му се доповръща и се почувства замаян. Облегна се на стената и задиша бавно и дълбоко. Болен съм, помисли си той. Разболял съм се от нещо. Бирата сякаш беше започнала да ври в стомаха му. Отворете тази врата, Дасен. Веднага. Добре, добре, помисли си Дасен. Тръгна, препъвайки се към вратата, отключи я и се отдръпна. Вратата рязко се отвори и се показа Ол Мардън, на врата му проблясваха металните капитански лентички. Фуражката му беше бутната назад и под нея се показваше потен кичур червеникава коса. Е, рече той. Много бяхте зает, а? Мардън влезе в стаята и затвори вратата. В лявата си ръка носеше нещо кръгло и боядисано с хромова боя, термос. Какво по дяволите прави тук по това време с този термос, чудеше се Дасен. Подпирайки се с една ръка за стената, Дасен се върна до леглото и седна до края. Мардън го последва. Надявам се, че всички тия грижи за теб си струват труда, каза той. Дасен погледна нагоре към тясното цинично лице, припомняйки си високото буги надолу по пътя, с Мардън, който го управляваше и кучетата до него. Това беше подходяща обстановка за този човек. В погледа му имаше нещо надменно, взиране в глупостта на света под него. Какво беше особеното у него? Погледът на Санта Рогиец. Но какво в такъв случай беше видял шерифът от Портервил? А онзи човек в Крайслера? И аз ли изглеждам по този начин, зачуди се Дасен. Донесох ви кафе, рече Мардън. Като ви гледам, ще ви бъде от полза.
Той отвори термоса и наля от горещата кехлибарена течност в капачката. Заедно с парата излизаше и богатото ухание на Джаспърс. Миризмата накара Дасен да се разтрепери. През главата му премина пулсираща и туптяща болка. Тя беше в синхрон с трептящите отражения върху повърхността на предложеното му от Мардън кафе. Дасен взе чашата с две ръце, наведе главата си назад и пи жадно и на големи глътки. Подобно на бирата, кафето имаше същото успокоително въздействие. Мардън напълни чашата отново. Дасен я задържа под носа си и вдиша наситената Джаспърс пара. Главоболието му започваше да изчезва. Осъзна, че в желанието му да се налива с това кафе имаше нещо повече от ненаситната жажда след махмурлук. «Пийте», рече Мардън. Дасен сръбна още веднъж. Чувстваше как течността успокоява стомаха му, а умът му се избистряше. Мардън вече не изглеждаше надменен, само развеселен. Какво забавно имаше в един махмурлук. «Джаспърс, махмурлукът идва от него, нали?» попита Дасен. После отпи отново от чашата. Мардън съсредоточено зави капачката на термоса. «Човек не може да поеме прекалено много от него, а?» упорстваше Дасен, припомняйки си думите на Уила Бурдо. «Дългият престой в среда на Джаспърс твърде бързо води до махмурлук», съгласи се Мардън. «Когато свикнете, всичко ще бъде наред». «Значи сте дошъл тук, за да си играете на добрия самарянин», рече Дасен. Усещаше как у него се заражда гняв. «Намерихме пикапа ви на пътя за Портервил и се разтревожихме за вас», отвърна Мардън. «Не можете да зарязвате колата си по този начин». «Не съм я зарязвал». «О, а какво правихте?» «Поразходих се». «И ни причинихте страшно много проблеми», отбеляза Мардън. «Ако сте искал да се поразходите и с кооперацията и пещерите, можехте просто да помолите за това. И щеше да ми бъде подсигурена една хубава и благополучна разходка с екскурзовод. Щяхте да имате каквото пожелаете. Значи сте дошъл да ме арестувате». «Да ви арестувам. Не говорете глупости». «Как разбрахте къде съм бил?» Мардън погледна към тавана и поклати глава. «Всичките сте една стока, вие младите», рече той. «Тази Уила е дяволски романтична, но не умее да лъже. Струва ми се, че никой от нас не умее». Мардън погледна към Дасен с поглед, от който бликаше цинично веселие. «По-добре ли сте?» «Да». «Напрегнат сте». Той сви устни. «Между другото, вмъкнахме се в камиона ви и го докарахме долу. Паркиране отпред». «Ами, благодаря ви». Дасен погледна ръцете си. У него се преплитаха гняв и безсилие. Знаеше, че Мардън не е подходящ обект за този гняв. Нито пък Джени. Нито Пиаже. Такъв обект просто нямаше. И въпреки това чувството оставаше. Дори го накара да се разтрепери. «Сигурен ли сте, че сте добре?» попита Мардън. «Да, добре съм». «Добре, добре», промърмори Мардън. Той се обърна, но преди това Дасен видя усмивката, която се появи на устните му. Гневът му се насочи точно към тази усмивка, но не към човека. Тази усмивка, тя въплъщаваше Санта Рога, самодоволна, надменна, потайна. Скочи на крака, отиде до прозореца и дръпна пердето. Цветна градина, огряна от яркото слънце, малък поток и отвъд него, долината с нейните неравни очертания, спускаща се към секвоите. Жегата беше страховита. Дъбовете по склона се издигаха неподвижно, обляни от слънчева светлина. Във въздуха бяха увиснали струйки пушек. В далечината лъкатушеше синьо-зелена река. Ето това беше Санта Рога, една долина с пасторална красота, това беше подходящия обект на гнева му, помисли си Дасен. Санта Рога, този обитаем остров сред огромната пустош. Долината изплува в съзнанието му като едно гъмжащо място, скрито зад фасада и напомнящо пирамида, солидна, безлика и устояваща. Те губеха самоличността си и се превръщаха в маски на нещо, което се повтаряше у всички тях. Тук той усещаше еднопосочност, благодарение на която всеки Санта-Рогиец се превръщаше в продължение на всички останали. Те бяха като лъчи, разпръскващи се от малка дупчица в черна завеса. Какво се криеше зад тази черна завеса? Ето там беше истинският обект на гнева му и той знаеше това. Някаква зла магия обграждаше цялата долина. Санта-рогийците бяха в капана на черно магиосничество, превърнати в безлика пирамида. При тази мисъл гневът му утихна. Разбра, че той също е вграден в тази пирамида.
Тя беше като някакво екологично съоръжение, изникнало в пустоща, но с неголеми размери. Основата на пирамидата бе здраво хваната в земята, а корените й се спускаха дълбоко във влажната усойна пещера. Проблемът му придоби очертания. Онова, което отличаваше тази долина от останалите места, беше Джаспърс. Той сякаш превръщаше сантарогийците в наркомани. Спомни си и за непреодолимото си желание за Джаспърс. Това беше веществото от пещерата, съставката, която се просмукваше през порите и проникваше в белите дробове. Мардън се размърда зад гърба му. Дасен се обърна и го погледна. Сантарогийците се превръщаха в продължение на онази пещера и веществото й. Хората в тази долина бяха под въздействието на някакъв наркотик. Нещо, което до някъде приличаше на лизергичен киселинен диетиламид, ЛСД. Как ли действаше това вещество, мислеше си той. Променяше ли той имунния баланс? Дасен усети мозъка си да работи с забележителна яснота, подреждайки възможностите и определяйки насоките на проучване. Ако се чувствате по-добре, ще си тръгвам, обади се Мардън. Защо не вземете да ни се обадите, ако ви хрумнат някакви други идеи за нощни екскурзии, а? Да, естествено, отвърна Дасен. Мардън откри нещо много забавно в тези думи и изпадна в пристъп на смях. Продължи да се смее и докато излизаше. Върви по дяволите, самонадеян сантарогиец такъв, промърмори Дасен. Завъртя се отново към прозореца. Разбра, че ще му бъде трудно да бъде обективен. Не разполагаше с друго морско свинче освен себе си. Какво беше въздействието на Джаспърс върху него? Някаква повишена сетивност? Възможно ли беше да става дума за истинска повишена сетивност от типа на онази, която се постига при вземане на ЛСД? Отговорът на този въпрос изискваше внимателна преценка. Какъв беше източникът на сутрешните симптоми? Намаляване на концентрацията в организма? Той започна да разсъждава съсредоточено върху личностния модел на сантарогийците, тяхната бдителност, безцеремонна предвзетост и несъмнена честност. Ако наистина имаше някаква повишена сетивност, това обясняваше ли почтените им реклами? Беше ли възможно да се държиш по друг начин, освен прямо и честно, с хора с усилена бдителност? Чувстваше, че може да атакува от всякъде. Бариерите рухваха подобно на пясъчни стени под напора на новата му сетивност, но гледките, които се откриваха, съдържаха своите собствени загадки. Джени. Спомни си за това как тя се беше отказала от експеримента с ЛСД в университета. Никаква явна реакция. Онези, които правеха теста, поискаха да изследват това явление, но Джени отказа. Защо? Случаят ти, разбира се, беше приключен с оценката любопитна аномалия. Експериментът стигна до естественият си завършек, изразил се в публично фиаско. Джени. Дасен влезете наникайки си под душа, мислеше усилено. Рамото му беше значително по-добре, но въпреки тежките нощни изпитания. Или може би именно благодарение на тях, упражнение. Ще се обадя на Джени, помисли си той, докато се обличаше. Може би ще успеем да обядваме заедно. Възможността да види Джени го изпълни с изненадваща радост. Усети у себе си желанието да я пази и взаимна емоционална зависимост. Любов, ето това беше истинското му състояние. Това беше чувство, неподдаващо се на анализ. То можеше единствено да бъде изпитано. Дасен изтрезня. Любовта му към Джени изискваше да я спаси от магията на Сантарога. Тя трябваше да му помогне, независимо дали го съзнаваше или не, независимо дали тя искаше това или не. Някой почука енергично два пъти на вратата. Влез, каза той. Джени се вмъкна и затвори вратата. Беше облечена в бяла рокля, червено шалче, червена дамска чанта и обувки. Туалетът правеше кожата й да изглежда тъмна и екзотична. Тя се спря за малко на вратата, сложила леко ръка върху дръжката, с широко отворени изучаващи очи. Джен, рече той. Тя се втурна през стаята към ръцете му и го прегърна. Топлите и меки устни се долепиха до неговите. От нея се носеше уханието на нещо чисто и екзотично. Тя се отдръпна и го погледна. О, скъпи, толкова се страхувах. Непрекъснато си представях, че колата ти е излетяла от пътя, че си катастрофирал и че си някъде сред останките. После се обади Уила. Защо направи това? Той докосна с пръст върха на носа и леко го натисна. Аз съм напълно в състояние да се грижа сам за себе си. Не знам това. Сега чувстваш ли се по-добре?
срещна Хол в фоайето. Каза, че ти е донесъл кафе Джаспърс. Да взех си лекарството за махмурлук. Лекарството за... О, но защо трябваше? Без възражения. Съжалявам, че съм те разтревожил, но имам работа, която трябва да върша. О, това ли било? Върши работата, за която ми плащат. Предполагам, че си им дал думата си. Това не е всичко. Тогава те ще трябва да получат нещо от теб. Повече от нещо, любов моя. Тя се усмихна. Приятно ми е, когато ме наричаш любов моя. Не дай да сменяш темата. Но това е толкова приятна тема. Съгласен. Но да поговорим за това някой друг път, а? Какво ще кажеш за довечера? Ти си дръзко момиче, нали? Зная какво искам. Дасен установи, че я изучава в прегръдките си. Какво беше казала Уила? Дженни знае какво прави. За каквото и да ставаше дума, той не можеше да се съмнява в любовта и към него. Тя беше в очите й, в гласа й, една лъчезарност и оживеност, които не можеха да бъдат сбъркани. И все пак, двама души със сигурност бяха загинали по време на това проучване, злополуки. Не можеше да се съмнява и в заглъхващата болка в рамото си и в нещата, свързани с нея. Изведнъж стана мълчалив, забеляза Дженни, вдигайки глава към него. Той пое дълбоко въздух. Можеш ли да ми намериш Джаспърс? Почти забравих, рече Дженни, отдръпна се и затършува из чантата си. Донесла съм ти за обяд кутия сирене и пшенични бисквити. Взех ги от шкафа на Войчулари. Знаех, че ще ти бъдат необходими, защото... Тя прекъсна изречението си и извади една торбичка от чантата си. Ето, Дженни му подаде кафява хартиена торбичка и го погледна втренчено, Джил. Ти каза Джаспърс. В очите имаше тревога. Защо не? Дасен взе торбичката. Тя я пусна с неохота и когато той я дръпна, пръстите й последваха кесията. Не исках да те мамя, скъпи, продума тя. Да ме мамиш. Как? Тя преглътна, а очите й блестяха от напиращите сълзи. Вчера вечерта ние ти дадохме една страшно силна доза, а после ти отиде в онази глупава пещера. Зле ли ти беше тази сутрин? Имах много тежък махмурлук, ако имаш това предвид. Много малко си спомням от времето, когато бях дете, рече тя. Растейки, тялото ти се променя, настъпва значително метаболично приспособяване. Когато бях в института и взех участие в онзи смахнат тест СЛСД, на другата сутрин имах махмурлук. Тя прокара пръсти по край челото си. Щях да дойда при теб още сутринта, но Войчулари имаше нужда от мен в клиниката. Той каза, че тъй или иначе си в безопасност. Уила те е измъкнала на време. Какво щеше да стане, ако не ме беше измъкнала? Очите й помръкнаха, сякаш от болка. Какво? Настоя той. Не трябва да мислиш за това. За какво? Във всеки случай на теб не може да ти се случи. Войчулари казва, че ти си от по-здраво тесто. По-здраво в сравнение с какво? С онези зомби, дето ги видях в кооперацията? Зомби. За какво говориш? Той разказа какво беше зърнал през широката врата. А, тези ли? Дженни погледна настрани. В поведението и ненадейно се беше появил хлад. Джилбърт, ще ги включиш ли и тях в доклада си? Може би. Не трябва да правиш това. А защо не? Кои са те? Какво са те? Ние сами се грижим за тях, отвърна тя. Те са полезни членове на общината. Но не са съвсем с всичкия си. Така е. Тя го погледна с ожесточена напрегнатост. Ако държавата се заеме с тях, те ще бъдат преместени извън долината, повечето от тях. Това може да се окаже твърде лошо за Санта Рога, Джилбърт. Повярвай ми. Вярвам ти. Знаех, че ще го направиш. Те са неудачниците, а? Онези, дето ги е съсипал Джаспърс. Джилбърт. Каза тя. И после добави, не е онова, за което си мислиш. Джаспърс е. Нещо прекрасно. Ние му викаме гориво на съзнанието. Той отваря очите, ушите и съзнанието ти, той. Тя спря да говори и му се усмихна. Но ти вече знаеш това. Знам как изглежда на пръв поглед, отвърна той. После погледна към кесията в ръката си. Какво беше това? Райски подарък за цялото човечество или нещо, дошло от ада? Зла магия, както си мислеше, или неограничена свобода? Той е нещо прекрасно и ти знаеш това, рече Дженни. Тогава защо не разгласите това навсякъде? Запита той. Джил.
Тя го погледна с укор. Изведнъж Дасен си представи каква ще бъде реакцията на Майер Дейвидсън. Дейвидсън с кохортите му, енергичните младоци и коравосърдечната кавалкада на по-възрастните. Техният враг беше в ръцете му. За онези типове с нелепо сходни тъмни костюми, с студени взиращи се и надменни очи, хората от долината бяха врагове, които трябваше да бъдат разгромени. Помисляйки за това, Дасен разбра, че за тях всички клиенти олицетворяваха врагът. Дейвидсън и подобните му бяха изправени един срещу друг, да, те се конкурираха, но помежду си признаваха, че основният им враг са масите извън онзи добре осведомен вътрешен финансов кръг. Общият им фронт бе очевиден във всичко, което правеха, в думите им, а също и в делата им. Те говореха за ниво на грабване и светкавично време на контейнера, както и за граница на издуване и прак на приемане. Това беше един професионален жаргон, отнасящ се сякаш за военни маневри и сражения. Те знаеха светкавичното време, необходимата за дадени контейнери ширина на рафта. Те знаеха как трябва да бъде издут пакета с въздух, че да изглежда примамлив за клиента. Те знаеха каква трябва да бъде необходимата цена и опаковка, така че клиента да не попадне в модела на отхвърляне. А ние сме шпионите им, помисли си Дасен. Психиатри и психолози, и всички учени на обществените науки, ние сме ръката на шпионажа. Той почувства мащабните маневри на тези армии, заговора врагът да бъде поддържан в едно сънливо състояние на несъзнателност и покорство. Каквото и да си правеха един на друг пълководците на тези армии, те си имаха своя вътрешна система от правила. Никой не изменяше на истинската война. Дасен никога не бе виждал пазарното проучване точно в такава светлина. Помисли си за бруталната откритост на рекламите в Санта Рога и после смачка горната част на торбичката, която държеше. Какво правеше това нещо с него? Обърна се, за да скрие от Дженни пристъпа си на гняв. Караше го да си въобразява разни смахнати неща. Армии. Трябва да се вмъкна в умовете им, припомни си той. Трябва да живея и да мисля като тях. Тогава Дасен си представи ситуацията, както вероятно си я представяше Дженни и съгражданите й. Те водеха нещо като партизанска война. Водеха начин на живот, който нямаше да бъде толериран от външния свят. Санта Рога представляваше прекалено голяма заплаха за олигархията на финансово-индустриалния свят. Единствената надежда за Санта Рога беше изолацията и потайността. Да разгласят навсякъде, как ли пък не. Не е никак чудно, че в изненадата си тя му извика грубо. Дасен се извърна и видя Дженни, изправена в търпеливо очакване, докато той намери изхода от лабиринта. Тя му се усмихна насърчително и изведнъж той видя в нея всичките й съграждани. Те бяха индианците от равнината, те имаха нужда от изолация, те искаха да живеят и ловуват както им подсказваха инстинктите им. Бедата им беше, че живееха в свят, който не можеше да остане неутрален в културно отношение. Онзи свят навън щеше винаги да се опитва да направи хората, всички хора, подобни едни на други. Раздвоен между тези два свята, с мисли, обсебени от наркотика и спомените си за външния свят, Дасен почувства дълбока тъга за Дженни. Санта Рога щеше да бъде унищожена, в това нямаше съмнение. Сигурна съм, че разбираш положението, каза Дженни. На Джаспърс ще се гледа като на ЛСД, като на наркотик, рече той. Ще бъде забранен с закон като Санта Рогийски хашиш. Те ще ви намразят и ще ви унищожат. Никога не съм се съмнявала, че ще разбереш истината, след като веднъж бъдеш изложен на въздействието му, каза Дженни. Тя тръгна към ръцете му, облегна се на него и яростно го прегърна. Аз ти се доверих, Джил. Знаех, че е невъзможно да бъркам за теб. Дасен не успя да намери думи за да й отговори. Дълбоката тъга продължаваше да го владее. Изложен. Ти все пак трябва да направиш доклада си, разбира се, рече тя. Ако се провалиш, това няма да реши нищо. Те просто ще намерят някой друг. Това започва някак да ни уморява. Да. Ще трябва да направя доклада си, отвърна той. Ние разбираме. Гласът ти го накара да потръпне. Ние разбираме. Това ние беше претърсило чантата му, едва не го уби. И в действителност уби двама души. Защо трепериш? Попита Дженни. Просто ми е студено, отвърна той. Дасен си спомни усещането, че в подсъзнанието му се спотайва някакво неспокойно и настойчиво взиращо се древно създание, издигнало се в мозъка му подобно шия на динозавър.
То все още беше изучаващо и готово да произнесе присъдата си. Днес съм само на половина работен ден, рече Джени. Едни мои приятели са подготвили пикник край езерото. Те искат да се запознаят с теб. Тя се облегна назад и го погледна. Аз също искам да те запозная с тях. Не мисля, че мога да плувам, рече той. Горкото ти рамо, каза Джени. Да, знам. Но по това време на годината езерото е много красиво. Вечерта ще си накладем открит огън. Кои са тези ние? Питаше се той. Звучи чудесно, отбеляза Дасен. Изричайки тези думи, той с очудване усети как стомахът му се свива на топка в пристъп на страх. Каза си, че Джени не е човека от когото се страхува, не и от тази топла и красива жена. Не може да се страхува от богинята Джени. Тази мисъл се възправи в съзнанието му и злобно му се ухили. В този момент Дасен се присмя сам на себе си, мислейки си, че се взира прекалено много във всеки нюанс на тази долина и хората й. Разбира се, това беше характерна за психоаналитиците болест, да виждат всичко през мъглата на безкрайни разсъждения. Сега си почини малко, а по обед да се срещнем долу, предложи Джени. Тя се отдръпна, тръгна към вратата и после се обърна. Джил, държиш се много особено, рече тя. Безпокои ли те нещо? В гласа й имаше някакво настойчиво желание да получи необходимата информация, което изведнъж накара Дасен да стане предпазлив. Това не беше спонтанната Джени, разтревожена за мъжа, когато обичаше. Това беше наблюдател, интересуващ се от собствената си сигурност. Храната и почивката лекуват всичко, каза той. Опита се думите му да прозвучат шеговито, но не успя. Ще се видим скоро, рече тя все още резервирано. Дасен проследи как вратата се затвори зад нея. Имаше чувството, че го следи някаква специална камера, която заснема несъответствията. През съзнанието му мина някаква несвързана мисъл. Излагане на личността, метод и характер. Кой иска да изложи моята личност, метод и характер, запита се Дасен. Почувства, че този въпрос е опасен и зареден с противостоящи си сили. Торбичката с храна натежа в ръката му. Дасен погледна надолу към нея, съзнавайки в еднаква степен глада и угрозата, съдържаща се в този пакет. Невъзвратима ли беше промяната, породена от Джаспърс? Хвърли кесията на леглото, отиде до вратата и надникна в коридора. Там нямаше никой. Излезе навън и погледна към стената, зад която се намираше стаята с телевизорите. Беше му необходимо известно време, за да разбере, че около тази стена имаше нещо нередно. В нея имаше някакво разместване на реалните параметри, там имаше врата, която нямаше съответствие от другата страна. Притеглен сякаш на конци, Дасен тръгна към вратата и се вторачи в нея. Рамката й беше от същото старо и полирано дърво, както и на останалите врати. Впечатлението беше за добре поддържан стар материал. Тази врата винаги е била тук, това беше идеята. Върху номера на табелката имаше малка вдлъбнатина, а по краищата й бяха останали петна, пропуснати от парцалите на персонала. Около дръжката се бе образувала патина в резултат от дългата употреба. Дасен поклати глава. Изкушаваше се да натисне дръжката, но се въздържа. Установи, че се страхува от онова, което може да види вътре. Най-ужасното от всичко би било, ако попадне на един съвсем обикновен интериор, легло, маса, бюро и столове. Номерът върху табелката го омагьоса, 262. Позабавлява се с зловещото усещане, че го е виждал и преди. Точно тук. Вратата беше съвсем обикновена. Дасен рязко се завъртя, влезе в стаята си и отвори прозореца. Едно надникване през прозорците при покрива на верандата щеше да разреши загадката. Започна да се изкачва, но спря. На пътеката с розите от Вадисполинския дъб имаше един човек. Дасен разпозна Уинстън Бурдо. Той помпаше с ръка пръскачка и изпращаше към розите влажен облак прах. Когато Дасен го видя, Бурдо погледна нагоре и му махна. По-късно, каза се Дасен. Ще погледна по-късно. Той кимна на Бурдо, отстъпи назад и дръпна пердето. Значи са изсекли врата в стената, така ли? Какво се опитваха да направят? Да погубят чувството му за реалност? Торбичката върху леглото привлече вниманието му. Тя го накара да прекоси стаята. Тя му се стори като върховно изкушение. Това беше нещо повече от храна. Гладът му можеше да бъде заситен само с Джаспърс. Ненадейно Дасен се почувства като тениса новия Одисей. Целта му беше да се бори, да търси, да намери и да не отстъпи.
Въпреки това мисълта за Джаспър Савкесията привлече ръката му. Усети как пръстите му разкъсват хартията. Сирене Джаспърс. От него се носеше дразнещ аромат. С чувство на духовна безпомощност Дасен установи, че в устата си има хапка сирене. По пътя си към стомаха храната излъчваше усещането за топлина. Продължи да яде, хипнотизиран от собствените си движения. Той бавно се отпусна на леглото си, облегна се на възглавницата и погледна към тавана. Ивиците на една града се люлееха, издигайки се и падайки като морски вълни. Усети собственото си съзнание да се възправя като бариера срещу външния свят, а този външен свят представляваше един глупав и безчувствен механизъм, лишен от способността за състрадание. Самоличността му се превърна в стесняващ се лъч светлина и той почувства как едно масивно, строящо подсъзнание става все по-голямо и по-голямо. И по-голямо. Превръщайки се в непоносима тежест. Това беше някаква халюцинация, каза си той. Не губи ударение самообладание. Но сега движението вече не можеше да бъде спряно. Умът му експлодираше и избликваше гейзер от сетивни откровения, а съзнанието му се носеше като река. Сега вече нямаше никаква дълбочина, само едно обградено от безвремие усещане за битие без тревога и страх. Дасен установи, че това чувство му носеше опиянение. Умът му търсеше. Къде са децата? Запита се той. Усещането, че в долината не бе видял нито деца, нито училища, го шокира. Къде са децата? Защо нито един от предишните агенти не бе видял това? Другите агенти са мъртви, напомни си той. Смърт беше странно, но мисълта за нея не го плашеше. Почувства съзнанието си освободено от напрежение. Беше попаднал в зона отвъд всякакви борби за власт. Долината и Джаспърс се бяха превърнали в негово състояние. Огряната от слънчева светлина стая, листата на дъба до прозореца, всичко това беше красиво, невинна и хармонична красота. Външният свят бе станал част от него, мъдър и изпълнен с съчувствие. Това усещане извика у него възторг. Вселената там навън, сякаш току-що беше създал тази вселена. Намарупа, помисли си той. Аз съм Намарупа, име и форма, създател на вселената, в която живея. За миг болката в контузеното му рамо завладя потока на мислите му. Болка, краткотрайна криза, на чието фон можеше да проектира спомените си за преживяно удоволствие. Болката утихна. Долу се чу шум от гуми върху чакъл. Чу чурликане на птица. Звуците бяха като вълнообразни отблясъци, които си играеха с сетивата му. Те танцуваха и изкряха. Спомни си за изучаващия поглед на Джени. Споменът беше грозен и разтърсващ. Дасен потрепна конвулсивно, а съзнанието му се зареди с напрежение. Откри, че диша с усилие. Имаше чувството, че е вплетен в някаква случка, това обаче беше случка, която никога не бе преживял, населена с богини и с създания с ужасяващо могъщество. Това беше случка, която се развиваше с удивителна бързина, противопоставяща се на всякакви традиционни представи за скорост. Тя беше като серия от неподдаващи се на отделяне и разграничаване събития. Те проблясваха през съзнанието му, променяйки го безвъзвратно. Джаспърс, помисли си той. Не мога да се върна. Какво? Аз бях. Преди. По гузите му потекоха сълзи. Помисли си за това как бяха претърсили чантата му. Разтърси го ридание. Какво искаха те? Стори му се, че е обграден от вероломни демони, те искаха кръвта и тялото му, жадуваха за душата му. Те бърбореха за домагьосания кръг на самотното му съзнание. Това усещане, примитивно като магически танц, отказваше да го напусне. Те бяха роботи, автомати с кривящи се хрисими лица и очи като фарове. Започна да трепери, знаеше, че обилно се поти, но това беше някакво далечно усещане, нещо, което се случваше с някой друг. Виеше му се свят. Той се надигна от леглото, приведе се и тръгна препъвайки се през стаята. Стигайки до стената, Дасен се обърна и залитна, напред и назад. Назад и напред. Нямаше къде да се скрие. Строящата през прозореца светлина приемаше причудливи форми, гущери с човешки лица, сребърни джуджета, насекоми с крила наподобяващи часовникови циферблати. Отпусна се на пода и заби ногти в килима. От плетеницата шарки се подадоха червени лапи и се подадоха към него. Той отстъпи към леглото и се просна напречно отгоре. По тавана се движеха вълни с извити назад гребени. Някой някъде свиреше на пиано, Шопен.
Изведнъж на Дасен му се стори, че пяното беше самия той. Звуците отекваха през него с кристален блясък и изкореняваха болката. Върху него се посипа ослепителна бяла яснота. Осъзна, че дрехите му бяха прогизнали от пот. Дланите му бяха хлъзгави. Усети, че е преминал някакво дълго и изпълнено с опасност и разстояние. Пътуването бе изсмукало всичките му сили. Но сега стаята изплува пред погледа му в хармонична невинност. Таванските гради бяха предмети, подлежащи на разгадаване, шарките им потъваха в предметите. В дърветата. В стръкчетата. В семената. Всеки изправил се пред погледа му предмет получаваше своята проекция в минало и в бъдеще. Нищо не оставаше статично. Всичко беше в движение и той беше част от това движение. От подсъзнанието му заприиждаха вълни на сънливост, все по-високо. Все по-високо. Все по-високо. Сънят го обгърна. В тъмата на това състояние Дасен чуваше нечий неспирен смях. Събуди се с усещането, че е спал дълго. Може би цял живот. От гърлото му се надигна тържествуващ смях. Гласът, който чуваше, сякаш не беше неговия и това го оплаши. Погледна часовника си и разбра, че е спал повече от 2 часа. Отново почувства в гърлото си онзи дразнещ, чужд смях. Стана от леглото, очудвайки се на слабостта си. Рамото му беше по-добре, макар още да усещаше слаба и тъпа болка. На вратата се почука. Да, извика Дасен. Аз съм, сър Уинбурдо. Госпожица Дженни ме помоли да ви напомня, че след около половин час ще бъде при вас. О, благодаря ви. Няма защо, сър. Надявам се, че сте подремнал добре. Известно време Дасен остана загледан във вратата. Как е разбрал Бурдо, че съм спал? Може би съм хъркал. От към коридора вече не се чу нищо, но Дасен знаеше, че Бурдо си е отишъл. Дасен замислено свали измачканите си дрехи, изкъпа се и се преоблече. Чувстваше се ядосан и разстроен. Те го наблюдаваха всяка секунда. Щеше да бъде толкова лесно, и той знаеше това, ако оставеше гнева си да прерасне в ярост. Но момента не беше подходящ за ярост. Зачуди се дали въобще имаше време, подходящо за ярост. Вниманието му беше привлечено от нещо влажно под дясната му ръка. Изненада се, когато видя, че все още държи тревката. Безобидна вещ с краища, обшити в бяло и зелено. Той я хвърли към банята и тя се плесна на пода. На вратата се почука още веднъж, знаеше, че това е Дженни. Мислите му се приковаха в едно решение. Той закрачи през стаята и отвори вратата. Дженни беше облечена в широка оранжева пола и бяла блуза, а усмивката правеше тръпчинката върху лявата и страна да изглежда по-дълбока. Радвам се, че си готов, рече тя. Побързай да не закъснеем. Тя тръгна пред него и го поведе надолу по стълбите, а в това време Дасен се чудеше дали въображението му беше изиграло някакъв трик или наистина преди да се усмихне в погледа и имаше някаква тревога. Докато слизаха по стълбите, а после и в фоайето на път към изхода, Дженни непрестанно бъбреше без да очаква отговор от него. Езерото ще ти хареса по това време на годината. Иска ми се да мога да прекарам повече време там. Вече не държиш рамото си както преди. Обзалагам се, че е по-добре. Войчулари иска след това да се отбиеш при него, за да те прегледа. Цялата банда гори от желание да се запознае с теб. Ето ги и тях. Бандата се беше разположила в един товарен камион. Дасен разпозна само дивското лице на Уила Бурдо в кабината. Тя седеше до един рус младеж с доста изсечено лице и с големи, невинни сини очи. Поглеждайки към нея, той и намигна бавно и хладнокръвно. В карусерията на камиона имаше дозина двойки. Имаше и няколко самотници, висок мъж с кестенява коса и пламенни тъмни очи, Уолтер Еди Койси. Дасен не успя да чуе второто име. Две млади близначки сбухнали дълги коси с цвят на пясък и с овални лица, Рейчел и Мариела. Дженни приключи процедурата с представянето твърде бързо, за да може Дасен да запомни всички имена, но той насочи вниманието си към обстоятелството, че младежа с Уила Бурдо беше годеника и Колнис. Към него се протегнаха ръце и му помогнаха да се качи в карусерията, а после той издърпа Дженни до себе си. По краищата имаше кутии за сядане. Дасен се озова до една от тях, а Дженни се сгуши до него. Той бе погълнат от празничното настроение на хората около него, нездържан смях, закачки и шеги по личен адрес. Камионът забоботи и потегли. Вятърът задуха срещу тях. По край погледа на Дасен пробягваха дървета и ивици небе.
От време на време камиона се накланяше, но над всичко доминираше везде същия смях. Постепенно разбра, че той и Дженни бяха изключени от това веселие. Дали ставаше дума за деликатност? Може би му даваха възможност да се приспособи към непознатата среда. Опита се да погледне на ситуацията като психолог, но личните му чувства непрекъснато се натрапваха. Не намираше никакъв начин да насочи аналитичното си око към определени детайли, без да хвърли собствената си сянка върху ставащото. Като капак на всичко контузеното рамо започна да го боли там, където Дженни се беше притиснала към него. Развяните и от вятъра коси докосваха лицето му. Всяко накланяне на камиона предизвикваше в рамото му остра болка. Ситуацията започваше да напомня на кошмар. Дженни се понадигна и прошепна в ухото му. О, Джил, мечтаях за този ден. Когато ще бъдеш тук, един от нас. Един от нас, помисли си Дасен. Наистина ли съм един от тях? Уолтер очевидно беше разбрал погрешно движението на Дженни към ухото му. Той махна с ръка от другия край на камиона. Ей, никакво цунимо ни преди да се мръкне. Това предизвика кратък изблик на смях сред хората, но не отклони вниманието им към тях двамата. Те продължиха да си говорят около Дасен и Дженни без да ги поглеждат. Цунимуни. Този израз накара ума на Дасен да заработи на високи обороти. Той вече не се употребяваше в света извън долината. Това беше израз извън времето и пространството. Но в устата на Уолтер той прозвуча някак интимно. Тази фраза беше добре позната тук в долината. Дасен започна да вижда Санта Рога в нова светлина. Тук хората бяха консервативни в истинския смисъл на думата. Те се бяха вкопчили в миналото и се противопоставяха на промените. Той смекчи малко мисълта си, те се противопоставяха на определени промени. Сантарогийците бяха решили, че някои неща от миналото трябва да бъдат съхранени. Затова те се превръщаха в чужденци. Външният свят се отдалечаваше от тях. Долината бе станала резерват за условия на живот от друго време. Камионът се отклони от предишния път и навлезе в отсечка с надвиснали яворови дървета. Огромни клони с подобни на клен листа създаваха златисто-зелена атмосфера в своя собствен свят. Камионът се друсна, Дженни залитна към рамото му и Дасен затвори очи от болка. Те излязоха изпод яворите, после минаха по край една борова горичка и се озоваха на поляна, сливаща се с пясъчната ивица на Лазурно езеро. Дасен се вторачи там, където бяха отворили задния капак на камиона, почти не забелязвайки каскадата от скачащи на тревата хора и пренебрегвайки подканеното на Дженни да тръгват. Имаше нещо в това езеро, някакво усещане, че го е виждал и преди. То съчетаваше красота и заплаха. От към брега започваше тясна понтонна пътечка, която достигаше до плаваща платформа за гмуркане, дъските бяха съвсем потъмнели, а слънцето им беше придало сребристо сив цвят. По край едната страна на площадката за гмуркане имаше редица отвързани лодки. Красота и заплаха. Усещането се изгуби и Дасен се зачуди сам на себе си. Прекаленото взиране навътре го караше да вижда призраци. Рамото ли те боли? Попита Дженни. Ще се оправи, отвърна Дасен. Той слезе след нея от камиона с желанието да се отпусне и да стане част от тази весела компания. Те се забавляваха, пренасяха кутии до поставените под дърветата маси и приготвяха огньове в дупки в скалите. Неколцина се запиляха в горичката и се върнаха по бански костюми. Дженни се беше присъединила към една група, която подготвяше гущавката сред природата. Малко по-късно се втурна заедно с други към водата, свали роклята си и под нея се откри цял бански костюм в оранжев цвят. Тя беше русалка. Блестящите й бедра, огрени от слънцето, бяха загорели и гъвкави. Тя му махна от площадката и извика. «Ще дойда при теб малко по-късно, скъпи». Дасен проследи как тя се гмурва в езерото, с чувството, че изведнъж я беше изгубил. Усети неистова ревност. Представи си, че е грохнал старец, заобиколен от играещи деца, чието щастие не можеше да сподели. Обиколи с поглед езерото и горите около него. Над водата се носеше лек ветрец, изпълнен с летни ухания на трева и борови иглички. Изведнъж му се прииска да пие нещо, за да поздрави този бриз и този ден, някаква оздравителна глътка, която да го направи част от обстановката. Дасен тръгна бавно към понтонната пътечка и оттам към пристена. По небето имаше пухкави облаци и когато погледна надолу към водата, той видя как тези облаци плуват по езерното дъно. Появиха се вълни и разбиха илюзията.
Джени изплува и облегна лакти върху дъските на пристена. По усмихнатото й лице се стичаше вода, никога не бе изглеждала по-красива. Скъпи, защо не дойдеш на площадката да се попечеш, докато плуваме? Попита тя. Добре, отвърна той. Може би ще мога да покарам една от тези лодки. Бъди внимателен с рамото си, защото иначе ще кажа на войчулари, рече тя. Джени се отблъсна от понтона и заплува лениво към площадката. Дасен тръгна, провирайки се между тичащите нагоре и надолу по пристена пловци, от които се стичаше вода. Изведнъж му се стори странно, че тези хора някак си го виждаха без да го виждат. Те му правеха път, но въобще не го поглеждаха. Виковете им минаваха покрай него, но никога не бяха отправени към самия него. Той отиде до първата лодка от редицата, развърза въжето и се приготви да влезе в нея. Джени плуваше на около 15 метра от него с бавен и отмерен крол, отдалечаващ я по диагонал от площадката. Дасен се изправи и понечи да стъпи в лодката. В този момент нещо го блъсна в средата на гърба. Кракът му се удари в планшира и лодката потегли напред. Той разбра, че ще падне в езерото и си помисли. По дяволите, ще си измокря дрехите. Кърмата на лодката се завъртя към него и през ума му мина да се опита да скочи в нея, но левият му крак се подхлъзна в мокрия дървен док. Дасен усети, че залита с рамото напред, без да е в състояние да контролира тялото си. Видя с периферното си зрение, че краят на лодката отиваше към него. Опита се да я стигне с ръка, но се случи да е откъм страната на контузеното си рамо. Ръката му отказа да се движи достатъчно бързо. В главата му експлоадира някаква чернота. Дасен усети, че потъва в обгръщащия го студ, беззвучен, тъмен и примамлив. Част от съзнанието му изкрещя. Красота? Заплаха? Помисли си, че съчетанието е странно. В белите си дробове усети някаква далечна болка, беше студено, ужасяващо студено. Почувства налягане. И студът. Всичко беше далечно и незначително. Давя се, помисли си той. Тази мисъл не го развълнува никак, сякаш се отнасяше за някой друг. Те няма да ме видят. И аз ще се удавя. Студът стана по-осезаем, водата леденееше. Нещо яростно го преобърна. Въпреки това всичко си оставаше някак далечно, всичко се случваше на онова другото същество, за което той знаеше, че е самия той, но това не го тревожеше. Гласът на Джени се разнесе като гръм. Помогнете ми. Моля ви. Някой да ми помогне? О, Боже! Няма ли някой да ми помогне? Аз го обичам. Моля ви, помогнете ми. Изведнъж усети нечи ръце и чу гласове. Всичко е наред, Джен. Хванахме го. Моля ви, спасете го. Гласът ти беше зареден с ридание. Дасен почувства, че го слагат да легне проснат върху нещо твърдо, което притискаше корема му. От устата му бликна нещо топло. В гърдите си усети заслепяваща и ужасна болка. Внезапно започна да кашля. Задъхваше се, болката разкъсваше гърлото и бронхите му. Погълнал е много вода. Това беше мъжки глас, почти лишен от емоция. Дасен чуваше до ухото си умоляващия глас на Джени. Той диша ли? Моля ви, не допускайте нещо да му се случи. Дасен чувстваше влага по врата си, после отново чу умоляващия глас на Джени. Обичам го, моля ви, спасете го. Обади се същия невъзмутим мъжки глас. Разбираме, Джени. Още един глас, пресипнал, женски. Има само едно нещо, което можем да направим, разбира се. И ние го правим, извика мъжът. Не разбираш ли? Нечи ръце го вдигнаха и го понесоха, а в това време Дасен си мислеше, да направят какво? Кашлянето беше поутихнало, но болката в гърдите оставаше. Поемането на всеки дъх беше мъчително. Малко по-късно установи, че под гърба си има трева. Бяха го увили в нещо топло и стегнато. Усещането беше особено, сякаш се намираше в утроба. Дасен отвори очи и видя пред себе си Джени. Около тъмните й коси се виждаше синьо небе. Върху устните й трепна мъчителна усмивка. О, слава Богу, прошепна тя. Нечи ръце повдигнаха раменете му. Лицето на Джени изчезна. Долепиха до устните му чаша, пълна с кафява течност, от която излизаше пара. Дасен почувства почти непреодолимото ухание на Джаспър си усети как в гърлото му потича парещо кафе. Почти веднага след това в тялото му започна да се просмуква топлина и доволство. Някой дръпна чашата и после отново я върна, когато той доближи уста до нея.
Някой се засмя и каза нещо, което Дасен не можа съвсем да разбере. Нещо от рода на вземи пълен товар, но в тези думи нямаше никакъв смисъл и Дасен престана да мисли за тях. Ръцете внимателно го оставиха да легне отново в тревата. Невъзмутимият мъжки глас пак се обади. Известно време ще му трябва топлина и спокойствие. Иначе е добре. Лицето на Дженни се върна отново. Ръката й помилва главата му. О, скъпи, рече тя. Погледнах към дока, а теб те нямаше. Не те видях да падаш, но разбрах какво е станало. И никой не обръщаше никакво внимание. Толкова много време мина, докато стигна там. О, горката ти глава. Ударил си се много силно. Туптенето, което усети, сякаш се беше задействало от думите й, пулсираща болка в слепоочието и ухото. Такъв силен удар, не трябва ли да бъде прегледан с рентген, помисли си той. Откъде знаят, че нямам фрактура на мозъка? Или сътресение? Кол казва, че по всяка вероятност, когато си се ударил в лодката, тя е била оттласната от нещо. Тя докосна натъртеното място върху главата му и през него премина пронизваща болка. Това е само едно лошо натъртване. Само лошо натъртване, помисли си той. Ненадейно у него се надигна гняв срещу нея. Как е възможно да бъдат толкова нехайни? Но усещането за топлина продължаваше да се разлива по тялото му и той си помисли. Разбира се, че съм добре. Аз съм млад, здрав. Ще се оправя. И Дженни ще бъде до мен, за да ме пази. Тя ме обича. В един момент му се стори, че в тези мисли има нещо дълбоко погрешно. Той примигна. В съзнанието му сякаш се появи някакъв градивен механизъм, видението се замъгли и се разпадна на отблясъци от скъпоценен камък, червени, оранжеви, жълти, кафяви, зелени, виолетови, сини отблясъци с покълнали кристални късчета. Отблясъците се разтвориха и се превърнаха в обгърнато в ципа вътрешно чувство, усещане за усещане, напиращо през мозъка му. Тогава видя силния пулс на собственото си сърце и падаше заедно с пулса, удареното място. Това беше само натъртване, черепът беше непокътнат. Дасен постепенно разбра защо сантарогийците бяха обърнали толкова малко внимание на нараняването му. Те знаеха каква е контузията чрез самия него. Ако беше като тях, щеше да е в състояние да ги извика, когато се нуждаеше от помощ. Защо тогава не се опитаха да го спасят преди идването на Дженни, запита се Дасен. Отговорът се появи, извиквайки у него по чуда, защото в мислите си аз не извиках за помощ. Мисля, че сега не трябва да заспиваш, рече Дженни. Тя намери лявата му ръка и я стисна. Нямаше ли някакво правило, че след удар в главата не трябва да се заспива? Дасен погледна нагоре към нея. Тъмните й, подобни на криле коси, се бяха разрошили, докато го спасяваше, а очите й сякаш го докосваха, толкова бяха напрегнати и съсредоточени. По миглите й имаше влага. Стори му се, че може да надникне зад очите й и да намери пътя към някаква вълшебна страна. Обичам те, прошепна той. Тя сложи пръст върху устните му. Зная. Сега аз съм сантарогиец, помисли си Дасен. Той остана да лежи, прехвърляйки през главата си тази мисъл, изпълнен със странната сетивност, даваща му възможност да докосне Дженни дори и след като беше пуснала ръката му и го бе оставила сам на тревата. Тази сетивност нямаше нищо общо с телепатия. Той просто знаеше повече за настроението на онези около него. Сякаш се намираха в езеро, в което всички плуваха. Когато някой раздвижеше водата, останалите научаваха това. Боже! Какво може да направи този Джаспър за света? Помисли си Дасен. Но тази мисъл породи мътни и тревожни вълни в езерото на взаимната сетивност. В нея имаше буря. Тя беше опасна и Дасен се отдръпна ужасен от нея. Тогава Дасен си спомни защо беше дошъл тук и видя проблема в нова светлина. Хората, които го бяха изпратили тук, какво искаха те? Доказателство, помисли си той. Откри, че не може да насочи мисълта си към онова, което те искаха да докажат. Въпросът може да бъде изчерпан с колата на Джерси Хофстедър и откровения северняшки консерватизъм на тези хора. Сега приятелите на Дженни го забелязваха, Дасен видя това. Те гледаха право в него. Те разговаряха с него. И когато той почувства, че иска да стане и да отиде при големия огън, който те бяха наклали за да се спасят от вечерния студ, без подканяне дойдоха силни ръце и му помогнаха. Нощта се спусна. Дасен се намери седнал на едно одеяло до Дженни. Някой свиреше на китара в мрака.
Луната отсвети половината езеро, а другата половина остана като огромен черен камък в нощта. Вятърът набраздяваше водата, а тя се плискаше в изполинския камък. Стори му се, че ако мракът се вдигнеше, там щеше да блесне страната на феите в цялото й великолепие. Дженни се притисна до него и прошепна. Сега си по-добре. Зная това. Той се съгласи с нея мълчаливо. Някъде от към езерото проблясна фенерчета, хората връзваха лодките. Някой му подаде сандвич, ухаещ на Джаспърс. Да се не деше, а вниманието му беше погълнато от фенерчетата и огъня, дърветата около тях блещукаха в червено, над тях се привеждаха причудливи сенки, гълъбовите криле на дима се издигаха към луната. Изведнъж Дасен пъхна част от сандвича в джоба си. Без обяснима причина той си спомни времето малко след като Дженни бе напуснала института. През един от тези дни беше валяло. Той бе протегнал ръка за да почувства капките и там долу под прозореца беше видял влажната искряща поляна, като пръснати от огърлица маниста. Ненадейно вятърът над езерото смени посоката си и в очите му влезе пушек. Дасен глътна част от дима и усети настоящия момент и място в цялата им пълнота, Дженни беше до него. И го очакваше. В момента, в който си помисли за нея, тя малко се понадигна и притегли главата му за да го целуне. Това беше дълга целувка, изпълнена с музика на спомени за дъжд и вкус на дим. Как бих могъл да обясня това някога, помисли си Дасен. Селадор би ме помислил за луд. При тази мисъл Дженни се размърда до него и го помилва по врата. Хайде да се оженим скоро, прошепна тя. А защо не, запита се Дасен. Сега аз съм Сантарогец. Но при тази мисъл у него се надигна страх, който пристегна гърдите му и накара Дженни да потръпне. Тя се отдръпна и го погледна разтревожено. Всичко ще бъде наред, прошепна тя. Ще видиш. Но тревогата остана на лицето й. Дасен почувства някаква заплаха в нощта. Китаристът удари един нервен акорд и замлъкна. Дасен видя, че лунната светлина се бе изместила към тъмната половина на езерото. И там нямаше никаква страна на феите, просто още дървета и още езерна вода. Сега нощта беше наистина студена. Още веднъж Дженни притисна устни към неговите. Дасен знаеше, че все още я обича. Това беше истина, в която можеше да се вкопчи. Но нощта престана да бъде вълшебна. Той почти се беше докоснал до лудостта и тя бе оставила своя вкус в устата му. Когато тя се отдръпна, той прошепна. Искам да се оженя за теб, Дженни. Обичам те. Но имам нужда от време. Нуждая се. Зная, скъпи, рече тя и го погали по бузата. Ще имаш всичкото време, което ти е нужно. Гласът ти прозвуча така, сякаш взимаше предишните си думи назад, което се съчета с отдръпването й. В този момент Дасен почувства нощния студ и мълчанието на останалите. Изведнъж хората около тях се раздвижиха и тръгнаха към камиона. Време е да се връщаме, каза Дженни. Къде да се връщаме, запита се Дасен. Дженни се изправи и му помогна да стане на крака. Главата му се замая и той се препъна. Дженни го подкрепи. Искаш ли войчулари да те прегледа тази вечер? Попита тя. Пяже, помисли си Дасен. Значи това разбираше тя под връщане. Пяже. Те щяха да продължат размяната си на искрени отговори. Предизвиканата от Джаспърс промяна налагаше това. Ще се отбие при него утре сутринта, рече Дасен. А тази вечер не. През моето сладостно време, помисли си Дасен и после каза. Тази вечер не. Отговорът му изглежда я обезпокои. Навръщане към града тя седеше почти без да го докосва. 6. Камионът се отдалечи и Дасен остана сам в двора на хотела. Потънал в мисли, той вдигна очи към тъмното небе. Целувката на Дженни за лека нощ, напрегната и трепетна, още гореше върху устните му. Във въздуха се носеше миризма на изгорял бензин и масло. Някъде от вътрешността на сградата долетя тиха музика, радио. Дасен усещаше твърдия чакъл по алеята непосредствено под краката си. Той бавно извади дясната ръка от джоба си, разтвори пръсти и погледна малката топка в дланта си, очертаваща се смътно под рекламната светлина на хотела. Около него се разнесе силно ухание на Джаспърс. Дасен разгледа предмета в ръката си, смачкана топка от хляб, сирене и шунка, парче от един от сандвичите, поднесени на пикника. Знаят ли, че съм взел това нещо, зачуди се той. Мислеше си дали да не влезе вътре и да се преоблече.
Панталонът и ризата, с които беше облечен на пикника, първо бяха измокрени, а после оставени да изсъхнат на него и затова сега бяха изпомачкани и се усукваха по тялото му. Дасен почувства, че умът му се колебаеше около това решение, да се преоблече или да не се преоблече, той е въпросът. А предметът в ръката му ставаше все по-осезателен. Селадор. Да, Селадор трябваше да получи това и да го изследва. Мислите ми не са ясни, каза си Дасен. Почувства се разкъсан между крайности, трябваше да вземе решение от изключителна важност. Ударът в главата, помисли си той. Но той се довери на полученото чрез Джаспър с прозрение, което му разкри, че нараняването не е сериозно. Зададоха се още решения. Дасен се концентрира максимално и се застави да влезе в пикапа. Облегна се на волана и сложи смачканата топка с Джаспърс на седалката до себе си. Усети под себе си нещо мокро и топло, извади портфейла си от джоба и видя, че вътре се е задържала вода. Портфейлът се озова до топката от сандвич. Сега, рече си Дасен. Сега ще потегля. Но преди да събере сили за да запали двигателя и да потегли от паркинга към пътя, водещ към Портервил, минаха още няколко минути. Караше бавно, съзнавайки притъпената чувствителност на сетивата си, сковаваща движенията му. Фаровете очертаваха отрязък от летящия път и дърветата край него, жълтата линия по средата, предпазни огради, странични горски пътища. Дасен отвори прозореца и подаде глава навън, опитвайки се да се поосвежи. Сега се намираше на виещия се път, извеждащ от долината. Мозъкът му работеше толкова бавно, че той усещаше в главата си някаква страхотна тежест. Насреща му се зададоха светлини и отминаха. Край пътя се виждаха тъмни скали, жълти маркировачни линии, разкривени кръпки по настилката. А отгоре звезди. Най-накрая стигна до клисурата с изгорелите чернеещи скелети на дърветата от двете страни. Дасен почувства, че нещо го тегли назад и му заповядва да обърне колата и да се върне в Санта-Рога. Той се противопостави на това чувство. Селадор трябваше да получи парчето от сандвича и да го изследва. Дълг. Обещания. Трябваше да стигне до Портервил. Дасен усети, че в ума му се надига нещо черно, анонимно и ужасяващо. То го изучаваше. Стори му се, че нещо в него изштрака и после съзнанието му се проясни. Това се случи толкова внезапно, че той почти загуби контрол над волана, пресече линията в средата на пътя и се върна обратно, а в това време гумите пищяха. Пътят, нощта, воланът, кракът му върху гъста, всичко това се стоварваше върху сетивата му с объркваща непосредственост. Дасен удари спирачките, намали скоростта и почти запълзя. Всяко нервно окончание в него крещеше неистово. Главата му се въртеше. Вкопчи се във волана и се съсредоточи в пътя. Постепенно сетивата му се възстановиха. Пое си дълбоко дъх на пресекулки. Реакция от наркотика, рече си той. Трябва да кажа на Селадор. Портервил си беше същия град, същата мрачна главна улица с паркирани пред бараколи. Единствената светлина беше тази над тъмнеещата бензиностанция. Дасен спря до телефонната кабина, спомняйки си за шерифа, който го бе разпитвал там и го бе взел за Санта-Рогиец. Обади се слаб и писклив женски глас. Домът на Селадор. Дасен се наведе над слушалката. Обажда се Джилбърт Дасен. Мога ли да разговарям с доктор Селадор? Съжалявам. Семейство Селадор няма да бъдат тук тази вечер. Да им предам ли нещо? Подяволите. Дасен се вторачи в телефона. Изпита някакъв ирационален гняв срещу Селадор. Наложи му се да впрегне цялото си логично мислене, за да разбере, че нямаше никаква причина Селадор да виси до телефона. Животът в Бъркли си течеше по обичайния начин. Да им предам ли нещо, сър? Повтори пискливия глас. Кажете му, че се е обаждал Джилбърт Дасен, рече той. Кажете му, че му изпращам един пакет за химически анализ. Пакет за химически анализ. Да, сър. Това ли е всичко? Да. Дасен върна слушалката на мястото и с чувство на отвращение. Стори му се, че е ненадейно изоставен, той беше тук сам, а във външния свят нямаше нито един човек, който да го е грижа наистина дали е жив или умрял. Защо не вземе да ги зареже всичките онези там, запита се Дасен. Защо не се ожени за Джени и да прати останалия свят по дяволите? Тази възможност беше крайно примамлива. Усещаше как потъва в тихото спокойствие на долината. Санта-Рога му даваше знак, нейната сигурност го зовеше. Там беше безопасно.
Но в същата тази сигурност се промъкваше и усещането за опасност. Дасен го чувстваше. Нещо в мрака се спотайваше. Той поклати глава, ядосан на номерата, които му правеше мозъкът му. Върна се в пикапа, намери отзад един буркан, в който държеше кибрит, изтърси кутийките, сложи вътре парчето от сандвича, затвори буркана, опакова го в останките от някаква картонена кутия за бакалски стоки и къс амбалажна хартия, върза пакета с шнур и го адресира до Селадор. Когато всичко беше готово, той написа съпроводително писмо върху страница от бележника си, описвайки подробно реакциите си, въздействието на наркотика, злополуката на езерото и личните му впечатления за групата. Издигнатата от тях стена, за да го държат на разстояние. Ужасът на Джени. Всичко написа в писмото. Усилието да си припомни събитията предизвика болка на мястото, където си беше ударил в ръба на лодката. Намери един плик в чантата си, адресира писмото и го запечата. Дасен потегли с чувство на удовлетворение, намери една тъмна странична уличка и паркира. Заключи колата отвътре, премести се отзад и легна да изчака, докато отворят сутринта пощата в Портервил. Те не могат да контролират пощата тук, рече си той. Нека Селадор получи пробата с Джаспърс. Скоро ще узнаем какво представлява той. Затвори очи и клепачите му се превърнаха в екран за някакво фантастично видение. Джени се свиваше от страх, плачеше и му се молеше. Селадор се присмиваше. Там стоеше някакъв гигантски дасен, с изцъклени очи, прикован като Прометей. Задъхващ се от напрежение. Дасен отвори очи. Видение наяве. Намираше се на хълма. На завоя. Колебливо затвори очи. Нищо друго освен мрак. Но в този мрак нещо се чуваше, смехът на Селадор. Дасен притисна ушите си с ръце. Звукът се превърна в удари на камбани, те биеха бавно и равномерно. Печално. Отвори очи. Камбаните спряха. Изправи се и седна в ъгъла с отворени очи. В колата беше студено и миришеше на мухъл. Той намери спалния си чувал, загърна се с него и остана да седи с отворени очи. Навън пееха щурци, а колата леко проскърцваше. Постепенно сънят го обгърна. Клепачите му се притвориха и после отново се отвориха. След колко време ще изчезне въздействието на Джаспърс, чудеше се той. Това определено беше наркотичен ефект. Очите му се затвориха. Някъде в някаква ечаща кутия Джени прошепна: «О, Джил! Обичам те! Джил, обичам те!» Заспивайки, шепотът и звучеше в ушите му.